Добро утро! Денят започва точно в 6 с усмивка и добро настроение. Ви събуждаме аз, Христина Христова, Юлия Наева, Иво Бързаков и Владимир Ковачев. Редакторът ни днес е Васил Детелинов. Заместник министър на здравеопазването, доктор Бойко Пенков, ще бъде моя гост в минутите след 8, така че може да задавате вашите въпроси на нашата фейсбук страница Денят започва БНТ. Кои ще са другите ни теми и гости, ще ви кажем след малко. Сега акцентите в новините в тази сутрин. Здравей! Здравейте от мен. Едва ли ще има изненада, защото ще започнем с най-актуалните данни за разпространението на коронавируса. 587 са новите случаи на COVID-19 и тестовете, за разлика от изминалия ден, на които съобщихме, са и повече, което означава, че 13,5% са положителните проби. А пък американският президент Доналд Тръмп, който преболедува COVID-19, е дал сега отрицателен PCR, така че той отново ще поднови предизборната си кампания. И нещо любопитно в емисията ни. Полските водолази обезвреждат най-голямата неексплодирала бомба от Втората световна война, така че и за това ще говорим след малко. Добре, Юлия, в нашето студио за поредна сутрин около 30 градуса очакваме все пак температурите да се уравновесят с хода на предаването, но какви ще бъдат навън температурите, Влади? Навън температурите ще се понижат, но акцент определено днес ще бъде много силния вятър, който ще духа в страната, в комбинация с обилните валежи, които се очакват в някои райони. Като цяло в цялата страна обявен жълт код за пориви над 80 км в час. В западната половина от страната ще има и обилни валежи, а в югозападните райони кодът от втора степен, код оранжево, там очакваме количество до 50 литра на квадратен метър валеж. Да видим какво предстои. Да, да не излизаме без чадър със сигурност в днешния ден. Това и съветваме. Добра, определен. Минимум. Добре, какво в спорта, Иво? Ами в спорта ще си говорим за Кубрат Пулев и това, че неговия матч бе потвърден с Антони Джошуа за световната титла. Той ще се проведе на 12 декември. Разбира се, националите отново ще бъдат актуална тема в спорта, защото предстои още един матч за нашия тим срещу Уелс. Предстои и матч на младежите в днешния ден, който е изключително важен с Полша, така че ще коментираме и тези теми около младежкия национален отбор. Добре, така започва предаването от днес. Останете с нас. Денят започва. Пожелаваме ви да е успешен. Вторник сутрин в Денят започва. След случаите на COVID-19 в социалния дом Качулка в Сливен. Наживо. Какво е състоянието на заразените и кой ще се грижи за хората от дома? Ще издържи ли здравната ни система при ръста на заразени с коронавирус? Гост – заместник министърът на здравеопазването Бойко Пенков. Ще спре ли България, Република Северна Македония по пътя и към членство в Европейския съюз? Има ли достатъчно пари в НОИ за пенсии и обезщетения? След шествието срещу омразата, толерантно ли е българското общество? Ще направим сега, Влади, обобщение на темите по света и у нас, онези, които като сюжети видяхте и в новините, а някои ще продължим и в днешното предаване. Русия изгони двама български дипломати. На българския посланник в Москва Атанас Кръстин е връчена нота, с която двама български дипломати от посолството ни в руската столица са обявени за персона нон грата. Мерките са огледални в отговор на решението на София да изгони двама служители на търговското представителство на Москва у нас преди 3 седмици. В съобщението на Руското външно министерство се посочва, че днес на българския посланник в Москва Атанас Кръстин е била връчена нота, с която двама дипломати са обявени за персона нон грата. Действията представляват ответна огледална мярка на, цитирам, с нищо немотивираното решение на България да изгони двама служители на търговското представителство на Русия в София. По-рано пред РИА Новости говорителя на Руското външно министерство Мария Захарова заяви, че обвиненията са измислени. На 23 септември България изгони двама руски служители в посолството в София заради шпионаж след сигнал на ДАНС и разследване на прокуратурата. Тогава Руското външно министерство обеща ответни мерки. Според прокуратурата, двамата руски дипломати от 2016 година събирали разузнавателна информация за военната техника на армията ни, по-специално сделката по купуване на нови 8 изтребителя F-16 и намерението да се здобием с бойни дронове. Това е втория за годината шпионски скандал с участието на Русия. В края на януари тази година двама руски дипломати бяха изгонени от страната ни след сигнал на ДАНС, че е направен опит да достигнат до информация, която е държавна тайна. От външното министерство съобщиха тогава, че става въпрос за първия секретар в консулския отдел и служител в търговското представителство.
На 10 септември 2019 година беше повдигнато обвинение за шпионаж срещу лидера на Национално сдвижение Русофили Николай Малинов. По 10 години забрана за влизане у нас получиха бившия генерал от КГБ Леонид Решетников и бизнесмена Константин Малофеев. Малинов по-късно получи орден Дружба от Владимир Путин. По-късно съдията от специализирания наказателен съд Андон Миталов стана първия санкциониран българин от Съединените американски щати чрез специален закон. Миталов е съдията разрешил на обвинение в шпионска дейност председател на сдружение Русофили Николай Малинов да напусне страната и да отиде в Москва, за да бъде награден от Путин. На 28 октомври прокуратурата обяви, че има разследване за шпионаж срещу първия секретар в посолството на Руската федерация в София. Изтече името на Владимир Русяев. На 1 ноември премиера Борисов разкри, че изгонения дипломат се опитал да вербува директор на българска служба с достъп до класифицирана информация. В отговор Русия също изгони служител от мисията ни в Москва. Съединените щати няма да увеличават постоянното си военно присъствие у нас. Това заяви началникът на отбраната, адмирал Емил Евтимов, в първи официален коментар, след като в Пентагона миналата седмица бе подписана пътна карта за развитие на въоръжените сили до 2030 година. По-честите ротации на американските контингенти у нас е била една от темите, обсъдени в Пентагона при подписването на военната пътна карта до 2030, заяви адмирал Евтимов. По време на разговорите в Съединените щати, допълнително разполагане като такова на американски сили не е разисквано. Единствено се разискваше какви са опциите за разполагане, за по-регулярно присъствие на на американски сили в рамките на съществуващото споразумение за сътрудничество в областта на отбраната от 2006 година. Той съобщи още, че на среща с Lockheed Martin от американската компания са препоръчали на България да закупи пълна ескадрила F-16 Block 70, а не само 8 изтребителя. Когато се заложи линията, е нормално да се изпълни цялата поръчка. Ако не се изпълни цялата поръчка, може да се стигне до забавяне на поръчката. След това има други клиенти, линията се пренастрои за друга конфигурация самолети и предложиха дали не е по-целесообразно да разгледаме тая възможност. Новият заместник началник на отбраната и доскорошен командир на ВВС генерал-лейтенант Стойков заяви, че доставката на още 8 изтребителя не е нова сделка, а част от един и същи проект. Говорим за втори етап, който е гласуван от парламента, който е заложен като график вече за придобиване и от тук нататък се надявам, че ще се възползваме от разсрочено плащане, което американската страна предлага вече като лоялен клиент на България. А пък това от своя страна ще облекчи натоварването на бюджета, както на военния, така и като цяло на държавата. Новият командир на ВВС генерал Петров заяви, че основен приоритет ще бъде бързото усвояване на новите F-16 и създаване на нужната инфраструктура за тях, като летища, хангари и 3D радари. Всичко по подготовката за приемане на самолета трябва да стане преди идването на първите самолети. Сме притиснати от гледна точка на сроковете. Ако дойдат 16 самолета на куп, ние ще трябва да сме създали условия за 16 самолета още сега. На церемония в Обединеното командване на силите новият командир на ВВС официално встъпи в длъжност. Окончателно, Върховният касационен съд реши, че двореца Царска Бистрица е собственост на Симеон Савско-Бургоцки и сестра му Мария Луиза. Това слага точка на дългогодишния спор между държавата и наследниците на цар Борис III за един от така наречените царски имоти. С вчерашното си решение съдът приема, че двореца над Боровец е построен с лични средства на цар Фердинанд I. В днешното си решение Върховния касационен съд приема три основни тези, с които признава, че Царска Бистрица е собственост на наследниците на цар Борис III, Симеон Сакско-Бургоцки и Мария Луиза. На първо място приема за доказано, че резиденцията е построена от цар Фердинанд с лични средства и интендантството не е владяло този имот. През 1923 година Министерският съвет е издал едно специално постановление, с което е натоварил интендантството да се грижи за имотите на царя. На бившия цар Фердинанд, който тогава е бил абдикирал, бил е напуснал държавата. Което означава, че няма как интендантството, на което е възложено да се грижи за чужите имоти, да е станало с техен имот, тъй като правото не позволява това да стане. Съдът отхвърля и претенцията за собственост на базата на това, че по същото време държавата е била собственик на горите, т.е. терена, върху който е построен дворцовия комплекс. Освен това се смята, че след решение на Конституционния съд от тази година, действието на закона за отнемане на царските имоти спира от момента на приемането на сега действащата конституция или 13 юли 1991 година.
Това е достатъчно, за да отпаднат всякакви пречки пред това царя и неговото семейство да се ползват от правата си, както всички останали български граждани. Съдът приема още, че държавата не може да черпи права за легитимация като собственик, заради това, че царят е имал качеството на държавен глава към момента на придобиването на имота. Независимо, че е монарх, едно лице в своето физическо качество може да се ползва от всички правни способи за придобиване на собственост, както всяко едно друго лице български гражданин. Днешното дело ще има отзвук и в Европейския съд по правата на човека в Страсбург, където заради споровете за собствеността има дело заведено от Симеон Сакскобургоцки и Мария Луиза. До края на седмицата в лабораториите у нас, освен познатите досега тестове, ще има и комбинирани бързи тестове за грип и коронавирус. Така при наличие на симптоми за около 15 минути, пациентите по-лесно ще разбират дали са носители на COVID-19 или са болни от грип. Тъй като бързите тестове обаче не са 100% надежни, лекарите препоръчват евентуалния положителен резултат да се потвърди с PCR-тест. Два отделни теста за коронавирус и за грип тип А и Б и два пъти взимане на носен секрет. Такава е ситуацията към момента. Отутре обаче с комбинация от двата теста и само една проба съмненията при пациентите ще изчезнат. Хубаво е, че излизат малко по-рано, преди самата грипна вълна, която си е стандартната грипна вълна, очакваната такава. И ние ще добием някакъв опит и преди нея, за да имаме да ни е полезно при интерпретацията. Според доктор Пенчева, подобни тестове биха били полезни в кабинетите на личните лекари, за да се ориентират, когато имат колебание. Доктор Гергана Николова обаче е на противоположното мнение. Категорично е, че тестовете трябва да се правят в клинични лаборатории, а не в болнични кабинети. Лекарските кабинети, специално нашите кабинети, не са мястото, където ние можем да правим, да взимаме гърлени секрети, да изработваме тестове. В това време тези пациенти, които са на съмнителни, за които ние сме поставили въпросителната, че това може да е COVID, да седат в чакалнята. А за да се ограничи разпространението на COVID-19, общо практикуващите лекари настояват да се въведе издаването на направление по електронен път. Така няма да се налага пациентите да стоят пред кабинетите, където да контактуват с останалите. В момента съществува информационна система, където ние получаваме информация на мейлите си за това, че този пациент е карантиниран, че друг е болен, кои са контактните и така, нали, имаме тази система. Да можем да връщаме обратно информация в тази система, пък ние от друга страна, че пациента Иванов с това ЕГН е суспектен за това, че има COVID-инфекция и че трябва му се направи тест. Според доктор Николова, пациентите с остри респираторни заболявания ще се увеличат с настъпването на есенно-зимният сезон и именно за това е важно да се мисли в тази посока. Всички тези въпроси за организацията, тестовете, направленията, бюджета на здравната каса и всичко свързано с новите огнища на коронавируса малко по-късно в нашето предаване. Мой гост ще бъде заместник министър на здравеопазването Бойко Пенков, така че ако имате някакви въпроси към него, отново ви напомням нашата фейсбук страница и мястото, където може да ги задавате. И продължаваме на тази тема с информация за нови случаи, които всъщност бяха установени в дома за пълнолетни лица с умствена изостаналост край Сливен. Няма нови случаи в този дом край Качулка. През последното денонощие 54 души остават с положителни проби за COVID-19. Изследванията там продължават. Ето подробностите. 12 души от дома за възрастни с умствена изостаналост Качулка и 42 от персонала са с положителна проба за коронавирус. Един от хората в дома е настанен в болница. Всички заразени са в изолация в социалното заведение или по домовете си под наблюдението на личен лекар. Контактните са поставени под карантина. Всички са в добро състояние, с изключение на първата с положителен резултат, която е настанена в болнично заведение за лечение. Извършва се крайна дезинфекция в социалното заведение. Хората от дома с COVID-19 са изолирани в отделни помещения. За останалите се грижат от медицинския и обслужващия персонал с отрицателни PCR-тестове. За всички са осигурени предпазни средства, спазват се и противоепидемичните мерки. Храната се предоставя в съдове за еднократна употреба. Потребителите са
по стаите си, не се смесват. Обслужват ги санитарите вътре в стаите. Шлемови имаме, маски, ръкавици. Думът за възрастни с умствена изостаналост качулка е на подчинение на община Сливен. Оттам обявиха кампания за набиране на доброволци, които да започнат работа за един месец в социалното заведение. Търсим медицински персонал, медицинските сестри и санитарите са по-големия процент от хората, които са положителни. Ще обявим такава кампания за набиране на хора допълнително, които са готови да се включат за определен период. Надявам се да имаме доброволци. Здравните власти в Сливен са категорични, че заразата в социалното заведение е внесена отвън чрез служител на дома. Изследванията на потребителите там продължават. В Сливенската болница все още има капацитет за прием на болни с COVID-19. Има и подготвен персонал за обслужването им. Във военната болница пък всички легла са запълнени, не достигат медицински сестри и санитари. Актуална информация за този случай малко по-късно в предаването в пряко включване от Сливен. И още нещо, което ще коментираме днес. НОИ предупреждава, може да не стигнат парите за пенсии. Според Осигурителния институт, един от стратегическите рискове е приходите от осигурителни вноски за общественото осигуряване да не са достатъчни, за да покрият разходите за пенсии, обезщетения и помощи. Иначе 12 години съм пенсионер. Се пенсионирах на 220 лева при положение, че съм работил 10 години и половина под земята. Как ще съм доволен на тази пенсия? Докато бил по-здрав, Красимир работил допълнително. Сега гледа внучката си. Пита се, откъде ще дойдат парите за бъдещите пенсионери. Защото и 90%, които работят, тя се не го осигуряват. Сивата економика продължава. Всичко става на толковато осигурява, да, другото ти отдава всичко под масата, така, докато съществува, няма да има ни пенсионен фонд. Няма да има и стабилна държава. Парите от осигуровки не стигат да се изплащат пенсиите. Факт от 15 години. Затова републиканския бюджет покрива недостига. Имаше години, в които недостига беше на 60%. Сега е по-нисък, сега е под 50%. Така че пенсионерите трябва да бъдат спокойни. Пари за пенсиите има и ще има. Все по-малко е зависимостта на бюджета на държавното обществено осигуряване от държавния бюджет. За тази година, например, в бюджета 65% всъщност са от осигурителни вноски и към този момент, към третото тримесечие, 31% са средствата, които са преведени от държавния бюджет. Демографския срив обаче свети като ярка червена лампа. 3 милиона и 200 хиляди работещи осигуряват пенсиите на 2 милиона и 200 хиляди пенсионери. За да има кой да работи за пенсиите, трябва да има въобще кой да работи в България. В това е убедена Александра, студентка по медицина. Ние по никакъв начин не биваме стимулирани да искаме да останем в тази държава. Оттам нататък нас самите, ако ни няма, ние няма как да се погрижим и за сегашното възрастно поколение, камо ли някой след нас. Коронавирусът повлия. По-висока безработица, по-малко осигуровки и повече разходи за обезщетения. Всичко това в сметката на дефицита на НОИ. Имаше ли опция кризата от болестта да донесе и ползи? Отговорът се крие в завърналите се от чужбина. Горе-долу през една година работодателите почват да говорят за внос на работна сила. Внесахме, сама дойде, пак казвам, стотици хиляди българи опитни с нови знания и умения се върнаха и ние им обърнахме гръб. Всички, които са регистрирали като безработни, са получили предложения за работа, а онези наши сънародници, които са се прибрали, но не са регистрирани в бюрата по труда, с тях е трудно да се прави активна политика, но вярвам, че те са имали възможността да се запознаят с предложенията, които има тук и са преценили дали да останат или да продължат така, както са живели досега. А на прага на решението как да продължи, Александра прави извод. Двете звена, които са много важни за едно общество, това е начинът, по който ние се грижим за възрастните хора и на какво ниво се развива културата ни. Окръжният съд в Пловдив отмени 3-дневния арест за Даниел Михайлов и Валентин Караджов. Те бяха съдени по указа за борба с дребното хулиганство, захвърляне на яйца по сградата на областната управа при посещението на здравния министър професор Костадин Ангелов миналата седмица. Вчера магистратите решиха на Михайлов и на Караджов да бъде наложена глоба от по 500 лева. Даниел Михайлов и Валентин Караджов обжалваха наказанията си с убеждението, че имат право да изразят гражданска позиция не само с плакати, а и с по-радикални действия. Затова миналата седмица посрещнали здравния министър с черни найлонови чували за смет и яйца. Протестът е срещу правителството. Изразяваме гражданска позиция. Обжалването днес беше съпроводено с протест на хора, които искаха да влязат в залата. Заради противоепидемичните мерки обаче полицията спря групата на входа на съдебната палата.
Вие не сте подготвени за ситуацията, разбирате ли? Прощайте, вие сте в грешка, не съм аз. Вие сте в грешка, защото печелят първо не допускате, хора на публично дело. Според протестиращите, хвърлянето на яйца не може да се наказва. Хвърлянето на яйца е съвсем легитимен акт на изразяване на протест. Съдът се съобрази с аргументите, че протестиращите имат право на свободно изразяване на мнение, но без да хвърлят яйца. Затова измениха наказанието на Даниел Михайлов на глоба от 500 лева. 500 лева за едно яйце на плочките. Пълна пародия за мен. Решението на окръжния съд е окончателно, но според протестиращите, с казуса може да бъде запознат Европейския съд по правата на човека в Страсбург. С 10-15 лева по-евтини са дървата за огрев, които се предлагат на борсите в Благоевград. Към момента снабдените с твърдо гориво домакинство от Югозападното държавно предприятие са 12 500, което е с 4 000 по-малко в сравнение с същия период на миналата година. Масово жителите на Благоевградска област сменят начина на отопление от твърдо гориво на газ и климатик. Това е една и от основните причини за по-ниската цена на дървата според инженер Василий Маринковски от Югозападното държавно предприятие. Другия проблем е местоположението, до което трябва да стигнат хората, които искат сами да добият дървата си. През тази година просто обектите, в които се осигуряват дърва на населението, са на сравнително по-малко достъпни места и затова и цената рефлектира върху това. Смилен Вучков всяко лято купува между 5 и 6 кубика дърва, с които отоплява 3-стаен апартамент. Въпреки трудностите, които среща с нарязването и прибирането, според него това е най-добрият начин за отопление. Аз така съм се свикнал, по-добре ми на мене. Така е. Инак трябва много пара да имам, да мога да се включа в газовата такова система. Трябва радиатори, трябва печки такива, трябва много работи, много. И нямаме начин. Ние взимаме по нека да е около 300 лева пенсия. През тази година цената за добиване на корен и глулистна дървесина е около 10 лева, а за широколистна около 17 лева. Най-търсените дърва от бук и дъб, ако се закупят от горското стопанство, нарязани, нацепени и с транспорт, са на цена между 80 и 90 лева за кубик. Още една поляна в морската градина във Варна беше оградена с телена мрежа. Терена се намира в местността Салтанат. Собственикът решил да огради имота си, край който всеки ден минават стотици варненци за разходка в парка. Законно ли е това? Вижте в репортаж. Хората смятат, че не е редно морската градина да заприлича на квартал. Не съм съгласна. За мен това е парк и то е обществен. Дори да има частни парцели, те трябва да са съобразени с това, че има парк. Това е като парк, нали, то градския парк. Много хора се наслаждават на зеленината и на всякъде мрежи, ограждения. Аз лично не го одобрявам. Уведомително писмо за заграждането на парцела не е подадено в община Варна, но според юристи това не е необходимо. Колеги от незаконно строителство отидаха следствие на сигнала да проверят. Не са открили на място собственик. Чрез кадастъра издирват собственика, за да му бъде изискана констативен протокол за трасиране на имота. Собственикът може да бъде санкциониран единствено, ако е поставил оградата на неправилното място. Ако преди 15 години той се е здобил с план извадка за имота си, ще има право да строи. Ако той няма такава извадка, която е процедирана преди повече от 10 години, няма как да построи, тъй като няма друг действащ подробен устройствен план. Част от частните имоти попадат и върху алеи. За сега явно морала на собствениците не им позволява да преградят алеите. Над 50% от терените в Салтанат са частни, макар че в общия устройствен план на града местността е включена в границите на парка. Решение на проблема е изкупуване на терените от общината или замяната им с имоти на друго място. Кратко прекъсване за реклама. Останете с нас. Вторник сутрин в денят започва. След случаите на COVID-19 в социалния дом Качулка в Сливен, наживо, какво е състоянието на заразените и кой ще се грижи за хората от дома?
Ще издържи ли здравната ни система при ръста на заразени с коронавирус? Гост – заместник министърът на здравеопазването Бойко Пенков. Ще спре ли България, Република Северна Македония по пътя и към членство в Европейския съюз? Има ли достатъчно пари в НОИ за пенсии и обезщетения? След шествието срещу омразата, толерантно ли е българското общество? Това са някои от нещата, които сме приготвили в днешното ни предаване. Както разбрахте, заместник министър на здравеопазването ще бъде в нашето студио. А на нашата фейсбук страница Деня започва БНТ. Може да задавате вашите въпроси към него. Вече започнахте всъщност. Аси Петрова пита защо няма ваксини в аптечната мрежа в страната, въпреки че беше заявено, че в средата на октомври ще има. Това наистина е важен въпрос, който ние ще зададем, защото знаем, че именно това беше един от съветите на лекарите, поне против грип да бъдем вакцинирани за този сезон, за да може по-лесно да се ориентират те в ситуацията в страната. Въпреки всички за и против това. Хората обаче явно не следят достатъчно добре темата. Защото още септември беше обявено, че ваксините са изчерпани и се чака втора партида. Да, точно това пита и аз. Кога отново ще има? Ще попитаме това. Обещанията са до края на седмицата, може би следващата. Нека да започнем вече и с сюжетите, които ни направиха впечатление в някои от фейсбук групите. Нещо, което видяхме в групата Забелязано в Пловдив. Николай Павлов. Майки, за пример в кавички. Пускаме този клип, за да видим какво го е възмутило толкова много. И веднага бързам да кажа, че ние не знаем точно каква е била ситуацията и защо тези майки пресичат толкова опасно, както виждате, с детски колички на място, на което не е разрешено да се пресича. Надяваме се, че има обяснение, логично за това. Може би просто няма откъде наоколо пешеходна пътека или подлез. Не знаем. Рискови играчи. Да. От една страна, наистина, и аз самата съм ставала свидетел на подобно опасно пресичане, но ако няма обезопасен участък, пешеходна пътека и необходимата сигнализация, да приемем, че е допустимо наистина. В случая, да, не става ясно така или иначе. Да. Слава Богу, шофьорите подхождат с толерантност, виждаме, изчакват. Да, но да наистина се надяваме, че има логично обяснение, защото е доста опасно. Да ги оправдаем. Да. Точно така. Влади, ти каза, че и днес се очакват доста обилни валежи на някои места. Всъщност това е напълно нормално предвид сезона. Сега обаче ще ви покажем, уважаеми зрители, каква е ситуацията с някои шахти във Варна. Виолета Димитрова. Всички шахти на Киселов са, така пише тя. В групата Забелязано във Варна виждаме този сюжет. Между другото, нещо подобно показвахме и в други градове. Така. С непочистени, в случая направо, задръстени шахти. Нещо, което дори да няма проливни дъждове, нека си кажем, водата няма как да мине през тях и да си изпълнят основната функция. Абсолютно. Така че е време общините да погледнат какво може да се направи точно сега, преди да завалят дъждовете, като паднат и особено листата. Най-обилните. Да, точно така. И листата още повече задръстват шахтите. Защото сме чували и това обяснение. Те са почистени, но първия дъжд и първия вятър всъщност още повече ги задръстват. Да не говорим пък, че заварене, затова показваме този пример. На няколко пъти наистина сме виждали какво се случва по улиците на Варна. Морето отива там. Буквално. Очевидно. Да, морето и в София дойде. Да. И като казваш София, Иво, ще ти покажа сега един случай, който със сигурност си виждал и ти като шофьор в София, в групата Забелязано в София. Ситуацията в Овче купел 1 до спирка Търговски център. Снимка 1, някой безошливо си маха колчетата, за да си паркира колата. Снимка 2, някой подготвя махането на още 4 ограничителни колчета. Е, това е изобретателност. Овче купел, за съжаление, и на други места в София може да се види как някой просто най-безцеремонно си махат колчетата. Според мен тези колчета са ударени. Пречат им. Значи аз като бивш овче купелец мога да кажа, че това е нещо стандартно за овче купел и даже според мен е очудващо, че толкова малко колчета са счупени. Но дай, може би е прав, по-скоро тук по-скоро говорим са ударени, за... Ето тук са извадени със сигурност. Тези това се извадени, вижда. Даже да. Може би едно вече е било извадено, но след това поставено на място. Може да са махнати от общината, за да бъдат подменени, ако са били счупени. Те са нови, доколкото виждаме. Ами, да говорим, че това е на... Тези предишните също бяха нови, но са ударени. Иво Иванов е автор на снимките. Не знам каква е ситуацията, но все пак, ако е такова колчето, е нормално да го махнат. Аз да. Ще поразпитам, имам подозрение, че един пешо ги е направил всички тези неща и после ще ви дам още информация. Пешо, ще питаме пешо. Пешо ти го направи. Добре, ще продължим тази тема. Ние поставяме такива в предаването, след това ги следим да не припомням сюжета с козите. Преди и след, точно така. Така.
с още нещо любопитно. Благоевград. Да, кози сме виждали в социалните мрежи. Камили, коне, какво ли не. Ето това симпатично магаре от Благоевград, което кротко си чака на спирката възпитано. На градския транспорт. Изключително възпитано, да. За съжаление, не знам коя ли е на градския транспорт. Чака, може би, каруцата си, не знам, но... Който но няма маска, момент... Юлия, няма маска. Може би, затова не смее да се качи в градския транспорт. Страх от проверки, да. Да. И много любопитни коментари видяхме след това, между другото. Така че... Предизвика и... Малко прилича на Йори от Мечо Пух, само че има опашка. Да. Приказан герой в Благоевград. Няма ли опашка, Йори? Йори си я губеше. Не знам. Губеше си я. Извинявай. Явно да кажеш достатъчно анимационни филми с детето. Гледам по-модерните сега. Това е по-от старото... Старото поколение. От старото поколение повече се радва. Ами добре, на Шрек тогава. Добре. Нататък. Сега ще отворим сайта ни bnt.news.bg, защото има една любопитна история на жената, която привлича като магнит гълъбите. Може би вие, пък и всички, които са минавали покрай съдебната палата, се забелязали. А и ние в Денят започва сме разказвали вече всъщност нейната история. Става дума за Величка Коцева, която е на улицата от декември 2013 година. По професия е фотограф, а в трудовата й книжка са записани 25 години от живота й. Величка вече не се занимава с фотография, защото глаукома поразява очите и радва се, когато идват да снимат гълъбите. И много снимков материал може да видите на сайта на БНТ. Да. Ето и. Припомним ви това и още, че може да публикувате в секцията Твоята новина, всичко, което ви е любопитно и което се заслужава вниманието, разбира се, и като разследване на нашите репортери, можем да го покажем. И сега към нещо, което можем да видим свързано с времето, най-вероятно. Така, да. Еми, това си е актуалната тема. Темата за валежите. И то през последните седмици не само у нас, а и в повечето европейски страни. Това, което и виждаме, е доста мощен купъсто дъждовен облак с концентриран валеж. Въпреки, че вече не го виждаме, той си е там. Може да го сега пуснем отново. Ще го пуснем, да. Да. Виждате ли, това е чиста проба анимация. Просто валежа е толкова концентрирана на едно и също място. Да. Страшничко едно, си изглежда. Даже изглежда доста впечатляващо, според мен. Да ако си надяваме, далеч. Да се такъв валеж няма да има концентриран на чахтите във Варна, за да проблем. Във Варна може и да няма, в Югозападна България не е изключено днес. Да, оранжев кот ли беше обявен? Оранжев навсякъде, освен... Тук, освен София, в столицата. Да, сутринта беше приятно времето. Все още. В студиото ли? В студиото беше по-топличко. В студиото беше нека да си, стоп, да си спомняме топлото време навън. Въпреки че ремеше, валеше, спираше, така да е. Ще видим как ще се случат нещата по-нататък. Ето ги последствията. Всъщност това е едно от множеството наводнения, които се случиха в последно време. 19 септември е това, специално в Франция. Виждаме какво може да предизвикат тези мощни и обилни валежи. Сега за момента се надяваме, че в нас няма да има такива неща, но все пак предупреждават за опасност от наводнения и в България. Нали, отново конкретно в западната половина от страната. И отново така, напомняме на кметовете да погледнат реките, речните корита, да бъдат почистени, защото, както ти казваш, Влади, за съжаление, ако не се поддържат, сме ставали светли на такива излизания ставали на реките и наводнения на много места. А и след като вие толкова време вече предупреждавате, наистина е време превентивно да се взема такива мерки, а не след това да търсим причината. Да си спомним. Да си спомним за лятото тогава. Хайде. То беше скоро, но да си спомним. Скоро? Еми, скоро си беше. Доста отдавна беше. Добре. Това какъв спорт е? По глупост. Не знам, но определено килограмите на левия участник му помогнаха в случая да се справи с... Може това е нещо като рицарите, само че в модерен вариант. Не знам, човечеца, какво си въобразяваше други, имам предвид, но няма да пробва пак, според мен. Пробвали ли сте го вие подобно нещо на плажа? Не. Или в речното корито? Аз не, мълча си, защото нямам какво да разкажа по този повод. По-скоро може би ти имаш такъв спомен. Имам какво да разкажеш и затова си мълчиш. Но, както и да е, нямам аз такъв случай още. Нямаш. Тук имаше един облог с Майкъл Джордан. Ако той пропусне, трябваше да купи обувки от своята марка, която е на един от американските брандове.
да купи обувки на всички участници, които са в залата, но Майкъл Джордан не пропусна. Колко опита? Ами всеки един от опитите, които направи, на клипа са дадени около десетина. Не съм ги броил точно. Дори са затворени очи, Майкъл Джордан не пропусна. Така че общо взето... Еми, това е Майкъл Джордан сега. За няма какво повече да го коментираме. Все пак, да, имайте. Ако не беше толкова добър, вероятно нямаше да го поканат абсолютно да участва в космически забивки и да му се доверят Бъгс Бъни и останалите от... от компанията. От компанията. Горките хора останаха без маратонките на Джордан. Да. Ами, факт. Факт. Ако бяхме там, друго ще да е. Тук трябва да се чуе, между другото, как звучи двигателя на тази кола. Нека да чуем. Малко като трабант. Подготвили ли сте греболата, между другото, за зимата? Не. Хриси, ти се справяш добре с чистенето на коли? Ами, налага ми се и волеволята, учи на много неща. Виж, тази кола обаче няма проблеми с задната броня, твоята... Аз също нямам с задната броня. Добре, с предна, задна. Тук е дадена задната. Да. Оправи ли си колата? Ще ти разкажа извън ефир. А хората се интересуват? Да. Питат не съм видял такива въпроси в Фейсбук. Ако имаш, ще отговоря на лични съобщения. Сега ще ви покажем още нещо като сюжет от нашия сайт. Снимките са на фотографа на БНТ Десислава Колилиева и сюжетът е интересен. Става дума за това как туристи все повече хранят лисици на Витоша. Без никакво притеснение. Да. Свикнали са с хората, очевидно. Да, така, освен на клипчето, може да видите на сайта ни и снимки от този сюжет. Лакома лисичка. Да, много, много симпатична лисица. Очевидно е свикнала с хорското присъствие. Добре, че не е вълк. Виж, вълка няма да стои така, според мен. Това на кое детско ти напомня и... Имаше едно, между другото, но няма да го споменавам. Болен здрав носи, кума лиса. Не, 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 не. Добре. Едно за едно лисиче, едно куче, които стават приятели. Mm-hmm. Очевидно, приказките и детските филми ви вълнуват. След малко ще покажем нещо. Между другото, мен е много интересно какво се случва с кенгурото от зоологическата градина. Понеже ще го проверим скоро, ще го проверим. Но Диан Стаматов, който често знаем и в... Директор на 119 училище, така го познаваме. Да, така го познаваме и в нашата студиота. Ето, виж сега, една модерна приказка. Съвременния прочит. Дядо вади внучка от фейса. Само, че дядото много интересно се облекал. Колко се наблюдателен. Това е модерно семейство. Това е модерен прочит, да. Но наистина в това ежедневие, в което виждаме децата все повече да прекарват време пред компютъра, ето авторът на това произведение на изкуството, не знам къде се намира точно, поне от публикацията не мога да се ориентирам, но няма значение така или иначе. Има въображение човека. Да, ами сега малко не сме коректни и свързани с пандемията, защото знаем, че трябва да се спазва дистанция, сега това дърпане... Има и по-лесен вариант. Няма, да. Какъв просто е да изпре интернета. Wi-Fi. Не, той има маски, просто не са ги сложили правилно, случи са им на главата. А, да, определено да, да. Дядото на коляното може би една маска. Той там си я държи. Това така е модерно място. С усмивка, между другото, виждали сме такива много места, много интересни рисунки, графити. Нека да бъдат такива и на обозначените за това места, а не всички други, които пък загрозяват околната ни среда и София, пък и не само големите градове. Толкова от сюжетите в социалните мрежи, а сега вижте и какво ще бъде времето, Влади ще ви каже. Вторник сутрин в денят започва. След случаите на COVID-19 в социалния дом Качулка в Сливен. Наживо. Какво е състоянието на заразените и кой ще се грижи за хората от дома? Ще издържи ли здравната ни система при ръста на заразени с коронавирус? Гост – заместник-министърът на здравеопазването Бойко Пенков. Ще спре ли България, Република Северна Македония по пътя и към членство в Европейския съюз? Има ли достатъчно пари в НОИ за пенсии и обезщетения? След шествието срещу омразата, толерантно ли е българското общество?
Акушерка от Пловдив е избрана за най-добър професионалист в своята сфера в Европа в специализиран медицински конкурс за 2020 година. Петя Запрянова от Университетската болница Свети Георги е победител в надпреварата, в която ѝ е присъдено отличие за вдъхновяваща работа и състрадателна грижа към пациентите. Старшата акушерка на родилното отделение Петя Запрянова вече 30 години е посветена на професията си да помага в появата на нов живот. За престижното отличие, което печели, е номинирана от Алианса на българските акушерки. Международният конкурс носи името на английската лекарка Кейт Грейнджер, станала известна с инициативата си за по-добри грижи за пациентите. И действително съм горда и удовлетворена, че бях на финалният етап. И вече видеопрезентацията, която поискаха да изпратят, това вече ги е впечатлило много и са взели окончателно единодушно решение, че победителят трябва да бъда аз. Петя Запрянова оказва подкрепа на раждащите жени и е ментор на студенти, които обучава. Вдъхновена от кампанията, която преди години е подела Кейт Грейнджер, насърчаваща здравния персонал да се представя на пациентите. Имам и идея това да се внедри в българските болници, да се представяме на пациентите, защото тази кампания в Англия се казва Hello, my name is. Още с влизането, те се представят на пациентите, кой ги обгрижва. Казва, че все по-малко млади хора се насочват към професията на акушерка, защото е трудна и недобре платена. А към предизвикателствата сега се прибавя и работата им в условията на коронавирус. Изключително ни е трудно, но се справяме. Отделението има бебета, дори миналата седмица имаше някакъв бейби бум. Отличието за Петя Запрянова е в годината, обявена от Световната здравна организация за Международна година на медицинската сестра и акушерката. Наистина една добра новина на фона на всичко останало, което коментираме в последно време, свързано с здравеопазването. Именно с здравеопазване продължаваме в следващия сюжет и следващата тема. Безплатни бързи тестове за коронавирус ще се правят в бургаските училища и детски градини. Решението е на областния кризисен щаб в Морския град, а целта по-бързо да се установят заразените сред децата при проявени симптоми. Медицинският персонал в едно от бургаските училища вече е обучен как да прави бързи тестове за коронавирус на учениците. Бързият тест ще се провежда тук. Той е на база секрет от назофарингиалния тракт. Това е времето, което ние ще спечелим, за да се организираме, за да изолираме класа, за да ограничиме контактите на контактния клас. Тествано ще бъде всяко дете, което е проявило симптомите на заразата. Ще бъде и изолирано, докато не стане ясен резултатът от пробата. Децата са по-дълго време с учителите си в класната стая. Някой учител, когато види, че някой дете развива кашлица, температура, хрема, ще сигнализира на нас, ние от тук нататък на родителите. Ако родителите откажат, си взимат детето и тръгват по приличен лекар, при лаборатория вече, където те преценят. Все още не всички родители са информирани за новото тестване, но одобряват мярката. Точна мярка ли е според вас това? Ами не знам как да реагирам. Може, че е удачна мярка, да. Всички медицински специалисти в училищата и детските градини преминават през специално обучение, което да гарантира правилното провеждане и съхраняване на тестовете. Медицинските специалисти бяха вече обучени на първи етап от специалистите, които могат да извършват тази дейност. Това са 15 наши медицински фелшери, които работят в системата на училищното здравеопазване. Следващия етап ще бъдат обучени всички останали медицински сестри. Хубаво е на новите тестове, които ще дойдат, които ги очакваме, е, че освен за COVID-19, те ще имат възможност да покажат индикации за грип B и грипа, които очакваме след броени дни или може би месец да се появят така по-масово. Очаква се следващата седмица тестовете да пристигнат в Бургас, след което ще започне разпределянето им в детските заведения и училищата.
54 са положителните на COVID-19 от дома за пълнолетни с умствена изостаналост Качулка край Сливен. През последните часове няма регистрирани нови случаи. Изследванията на потребителите от дома продължават обаче. При необходимост от общината в Сливен има готовност да осигурят и допълнително персонал. Поне такава беше информацията до вчера, така че сега с актуалната такава включваме Румяна Стефанова от Сливен. Добро утро, Румяна. Добро утро. 14 са новите положителни проби. Това показва един информационен портал към 0 часа днес. От тези 14 все още не можем да кажем дали има заразени от дома за хора с умствена изостаналост Качулка. Към момента със сигурност може да се твърди, че 12 от настанените в дома са с положителна проба за коронавирус, 42 от служителите също. Всички те са настанени за лечение в домашна обстановка под наблюдението на личен лекар, а настанените в дома Качулка са в изолация в отделни помещения. Един от тези потребители е настанен в болница. Всъщност това е жена, която първа е дала положителна проба и е била с симптоми. Настанена е в болницата още на 7 октомври. От тогава се разраства и броя на хората, които са заразени. Извършва се дезинфекция в дом Качулка. Предприети са всички възможни мерки, поне така твърдят и от РЗИ, и от общината, за да се предотврати по-нататъчното разпространение на заразата сред хората, които работят и които са настанени там, а те не са никак малко, над 300 човека общо. Храната на домуващите в Качулка се извършва в прибори за еднократна употреба, всичко се разнася по стаите. Проблем обаче се създава заради големия брой на заразени служители. Както вече разбрахте, 42-ма. Вчера около обяд от община Сливен обявиха, че набират документи за работа в дома на Качулка. Търсят се 3 медицински сестри и 7 санитари, за да може да се попълни броят на хората, които работят и се грижат за настанените там. Най-много от заразените служители всъщност са от село Бяло, което е в непосредствена близост до селището Качулка. Съвсем разбираемо, хората в това село се притесняват, дали няма да се заразят и те. Извършва се дезинфекция в самото село, ще бъде извършена дезинфекция и в другото село, откъдето има заразени служители. Това е село Новачево. Днес се очаква да се проведе заседание на кризисния щаб, за да се продължи с набелязването на мерки, които да помогнат за неразпространението на коронавирусната инфекция и да се ограничи това огнище, което е формирано в този социален дом. А другото социално голямо заведение в Сливен, това е дома за стари хора. Усилията и на здравните власти, и на общината са насочени да се спазват много стриктно всички предписания за недопускане на зараза на територията на този дом, защото там живеят немалко възрастни хора, някои от тях са и с много придружаващи заболявания, други са в тежко състояние. Румяна, имам два въпроса към теб. Първия е, сама казваш, че има проблем с персонал и по-скоро с липсата на такъв в тази ситуация. Тогава за всички болни, а и онези, които остават да бъдат в дома, кой се грижи в момента? В момента се грижат останалите служители, на тях, всъщност на всички служители в дома за възрастни с умствена изостаналост вече е направен тест и отрицателните проби, които са показали, са се върнали на работа. Ние вчера имахме възможност да разговаряме с една от медицинските сестри, която е с 2 отрицателни теста. Самата тя ни разказа, че
обслужва три блока. Самият дом е разположен в няколко сгради. Обслужва настанените в три блока, като се грижи и за лекарствата, които трябва да получават, и за всичко онова, което в един нормален ден се извършва от медицинските лица. Да, разбираме се, че ситуацията е доста сложна. Още нещо важно. Има ли тежки случаи на заразените? В какво състояние са те? Не, тежки случаи няма. Единствено жената, която е настанена в болница, има симптоми, средно тежки, така да ги кажем, а всички останали са или безсимптомни, или с много леки симптоми. Може ли категорично да се каже, че в този дом са били изпазени всички противоепидемични мерки и не се е превърнало дома в огнище на заразата, а наистина COVID-19 е бил внесен? И как? Според здравната инспекция тук в града, вирусът е внесен отвън. И тяхното предположение, което е по-скоро категоричност, всъщност вирусът е внесен от някой от служителите, тъй като те изпълняват своите ангажименти и се прибират по домовете си. Извършват се проучвания, за да може да бъде установено откъде всъщност е дошла заразата. От кой от служителите и от кое населено място. Благодаря ти много, Румяна, за това включване. Ще продължим да следим, разбира се, тази тема. Ако изобщо има и вече значение откъде и как точно е тръгнала заразата, по-важното от тук нататък да се вземат адекватните мерки за неразпространение. Не само в този дом, разбира се, в подобни други социални институции. Регионалната екоинспекция в Пловдив спря принудително работата на биоцентралата в село Труд, срещу чиято дейност местните хора протестират от години заради непоносимите миризми. По инициатива на областния управител на Пловдив, Дани Каназирева, бе направена независима експертна оценка, от която стана ясно, че е променена технологията на работа в биоцентралата и в нея се преработват не само растителни, а и животински отпадъци. Още информация сега от Таня Матева. Добро утро! Добро утро от село Труд. Добро е утрото и за жителите на село Труд, след като беше издадено предписание централата да спре временно своята дейност. До тук се стигна, след като миналата седмица в селото дойдоха здравния министър и областния управител Дани Каназирева. Тогава здравният министър заяви, че ще иска временно спиране на централата до отстраняване на нередностите. А нередности бяха констатирани според независима експертна оценка, която беше направена по предложение на областния управител Дани Каназирева. Сега веднага ще попитам областния управител, кои са най-фрапантните нарушения, които бяха открити. Добро утро. Добро утро и здравейте. Аз искам първо наистина да благодаря за съдействието на всички държавни институции. Особено много благодаря на здравния министър за неговата категорична позиция. През цялото време имахме комуникация и с премиера по случая. Истината е, че от години са жалбите и сигналите в община Марица. Целият проблем проистича от самото начало. Одобрения проект, който е изпълнен от строителството на централата, е всъщност за работа само с растителни суровини. Много странно, в деня на Държавната приемателна комисия, когато се подписва акт образец 16, са добавени и животински продукти. Нямам против, нека работят, но по технология, която е за двата вида суровини. Проверката, която инициирах, а те са няколко от всички наистина институции, всъщност показа, че липсват съоръжения на първо място за разделен прием на отделните суровини. Когато се работи с животински отпадъци или продукти, то задължително съоръженията трябва да са отделни, да има отдушник и съответно монтиран биофилтър, какъвто няма. Перколатната вана, която се подготвят самите суровини, също трябва да е закрита и с отдушник и отново с биофилтър. Обема, който трябва да е наличен за остатъчния продукт, той по дневен прием трябва да е между 10 и 12 хиляди кубика минимум. Обема, с който разполага съответно предприятието, е 4800 кубика. Къде отива другото количество? Това позволява реално третиране и извозване неконтролируемо.
Също така се установи, че няма регистриран водоизточник нито за битови, нито за производствени нужди. Има единствено за напояване. Съответно, водата, която е използвана, е далеч над разрешеното. Разрешеното е 2700 кубика на година, а според проверката кубиците са над 22 000 кубика. Къде отиват отпадъчните води, при положение, че няма заустване на отпадъчните води. Отделно от това мога също така да добавя, че през 2017 година, още тогава Здравното министерство, след многото сигнали и жалби, е излезнало с мотивирано предложение и становище, че има опасност и въздействие върху здравето на хората и следва да се проведе процедура по оценка въздействието върху околната среда, каквато е и наредбата съответно за ОВОС, но такава оценка не е направена. Така че считам, че много са предпоставките, които доведаха до тук. Аз пак казвам, нямам против, нека да работят, но нека да изпълнят така, че наистина хората да нямат тези притеснения, които изпитват към момента, и то меко казано притеснения. Нека да се отстранят нарушенията и едва тогава да започнат да работят. Добре, сега при нас е и директорът на регионалната екоинспекция, инженер Десислава Георгиева. Кажете ми, колко проверки са правени през годините тук в централа? Добро утро на вас и на вашите зрители. През годините са правени многобройни проверки във връзка основно с сигнали и жалби на граждани на село Труд за наличие на неприятни миризми в селото. А констатирани ли са нарушения? Последната година има 11 проверки, в които има констатирано наличие на неприятни миризми извън границите на площадката и в село Труд. А защо чак сега се стига до затваряне на централа? Защото в петък дойде писмо от Министерство на здравеопазването, в което се казва, че има възможност да окаже влияние върху човешкото здраве. Съответно, веднага сме предприели мерки и още в понеделник е издадена заповед за принудителна административна мярка спиране на централата. А ще се търси ли отговорност на институциите, които са допуснали нарушение? Ето, на този въпрос не мога аз да ви отговоря. Аз мога да кажа, че при проверките на регионалната инспекция е гледана буквата на закона и ние сме били максимално прозрачни във всяка една проверка, която сме правили. Добре, благодаря ви. При нас сега и собственикът на централата, Яко Джаров. Добро утро, чухте всички обвинения спрямо вас. Какво ще отговорите и какво ще предприемете всъщност? Да, чух. И за много голямо съжаление оставам изненадан от неистините, които бяха съобщени току-що. Първо, в тази държава има не независими експерти, които могат да дават оценка. В тази държава има закони, които се спазват стриктно от институциите. Преди малко шефът на РИОСВ ви отговори много правилно, че са извършени с годините безброй проверки и не е предприето нищо, защото няма никакви законови нарушения. Това са някакви... имало неприятни миризми. Няма доказан законово, че ние имаме неприятни миризми. Въпреки това, заявихме пред областния управител на Пловдив, помолихме да бъде медиатор между страните, между жителите на Труд и нас като страна. Ако има нещо... не редно, каквото и да било, без значение дали трябва да го направим или не, ние сме готови да го изпълним. Добре, а ще спрете ли централата, след като има такова предписание? Ние ще направим всичко това, което казва българското законодателство. Тоест, кога ще бъде спряна дейността на централата? Днеска сме длъжни да представим план, тъй като това е централа с ферментационен процес, тя не може да бъде спряна с едно копче. Днеска сме длъжни да представим план за нейното спиране. Междувременно ще отстраним всички предписания, ако има такива. Но твърда, че ние сме спряни незаконно, под натиск, и това е чист натиск. Министърът на здравеопазването беше на посещение в село Труд, издаде предписание, но беше до физкултурния салон. Не стигна до централата. Така или иначе, централата ще бъде спряна? За съжаление, да. В момента сме принудени да спазим закон. Добре, при нас има и представители на...
Давам думата и на Дани. Тъй като господин каза, че това е незаконно, аз ще кажа на съвсем обикновен език. Няма нито един биофилтър. Всички съоръжения, в които се осъществява тази ферментация и се отделят газове, реално нито един съд не е покрит. И нито един съд няма монтиран биофилтър. Няма обем за съхраняване на тези суровини. Те се извозват на територията на друга област. Това позволява безконтролно третиране и извозване. Няма вода. Как се извършва хигиенизацията и дезинфекцията, ако вие нямате водоизточник? Това не са празни приказки, това са точно установени факти. Отделно от това, по европейското законодателство трябва да се извършва термична обработка, когато говорим за животински продукти. Такава термична обработка, минимум за един час, при 70 градуса, цитирам ви, европейското законодателство категорично не се осъществява и няма алтернативен метод. Казвам, моите уважения, нека печелят, нека да работят, но нека да инвестират в технология, която не пречи на здравето на хората. Да се надяваме, че всички тези проблеми ще намерят своето решение, но сега при нас са и хората от селото, хората, които през годините многократно заявяваха своята позиция и това, че не искат да дишат мръсен въздух. Пред нас е Стоян Тончев. Здравейте! Станимир Тончев. Станимир Тончев, извинявам се. Здравейте на всички зрители. Не искам да коментирам думи на човек, който отрича, че има проблем с думите, че няма закон за него и няма как се измерят миризмите. Това, което искам да кажа в момента, че след 6 години институционален дефицит, най-после жителите на село Труд са радостни, че има справедливост. Жителите също така, хората от село Труд, имат очаквания към всичките хора, които към настоящем затвориха инсталацията, те да се ангажират с лицата си, с позициите си и да гарантират, че евентуалното отваряне на този обект ще настъпи при пълна прозрачност, при законосъобразен ред и правила и при спазени абсолютно всички процедури за това. Това очакват хората от Труд. Хората от Труд, пак казвам, те са радостни от този факт. И в същия момент ясно заявяваме, че въпреки всичко, ако се стигне до откриване и проблемите останат да съществуват и притесненията за хората, ние искаме и държим на окончателно и последно, без право на обжалване, затваряне на тази инсталация. Все още нещата за вас не са приключили? Не, нещата в никакъв случай не са приключили. Битките на много населени места за правото да живеят нормално продължават. Тук ще спомена община Врачанско, Мездра. Мисля, че Мездра се водеше общината. Също Нова Загора искам да спомена, където в Нова Загора няма развитие на въпроса. Мисля, че в Мездра има две решения на ВАС за закриване на инсталацията там. Нека те ви потвърдят. Искам тук да кажа, че това е знаков случай и много хора виждат луч светлина след това действие на областна управа и на активните граждани. Това са много населени места, които страдат от липса на чист въздух. Искам да спомена тук Русе, Куртово, Конари. Да, много са местата, не можем да ги изброим всички. Нека и стане ясно, че гражданската активност и гражданската дейност работи и хората могат да разчитат. С това се разделяме, разчитаме наистина тези миризми, които се носят в селото, наистина да спрат и хората да дишат спокойно тук в село Труд. И наистина и те самите вече да са по-спокойни. Благодаря ти, Таня. А сега ще продължим с разговор в студиото на тема Северна Македония и България. Останете с нас. Под въпроси са поставени преговорите на Република Северна Македония за членство в Европейския съюз и България ли спира Македония, Северна Македония по този път?
както и за работата по общата комисия по истории за споровете с съседката ни. За това ще говорим в следващите минути с професор Кирил Топалов, член на съвместната българо-македонска комисия, накратко така я наричам. Здравейте, добро утро! За нашите зрители ще припомня, че само преди няколко дни премиера на Република Северна Македония Зоран Заев заяви, че исканията, идващи от София, не са нито европейски, нито добросъседски. И ако това стане, ще трябва да се подготви македонския народ, че началото на преговорите за Европейския съюз най-вероятно няма да се случат. Та защо България сега отново бива намесена в този сюжет и какво толкова не ни е нито европейско, нито добросъседско в исканията? Аз не мога да назова друга държава, която да се отнася по-добросъседски и по-доброжелателно към Република Северна Македония, по простата причина, ако искате, че почти всеки трети българин има произхода си от Македония. Включително и аз. Много беженци имало от Македония и след Елинско въстание, след Първа, Втора Балканска война, след Първа световна, винаги когато гръцки и сръбски войски са влизали да поделят Македония за наша сметка, е имало емиграция, голяма емиграция. Много бежанци са дошли тук. Така че България традиционно смята тази държава и този народ по-скоро за един братски народ или братовчетски народ, както щем да го наречем. А те същото ли мислят за нас? Ами, какво мислят за нас ще проличи от факта само, че която партия иска да дойде на власт в тази държава, главният и най-сигурен аргумент за победа е антибългарската и пропаганда. Българите са били винаги фашистички окупатори на Македония. Те са били зломисленици на Македония. Те по всеки пункт се борят срещу Македония. Това е не абсурдно. Това за мен е шизофренично като явление. Не можеш България, която първа те призна след разпада на Югославия и това, че България я призна, в най-голяма степен я защити от онази свирепа мъст на Милошевич, който знаем как отмъсти на другите републики, че България им подари танкове и оръдия на тях да се съпротивляват срещу... Имаше сблъсъци малко с албанската армия. Никога никой не е помагал толкова на тази държава, колкото ние. Да, в крайна сметка, освен исторически, тук има и доста дълбок политически контекст този разговор, но нека да продължим с още нещо, което каза Заев. То е, че са решени вече 5 исторически фигури и 3 исторически периода и че предстои, той се надява, и следващия въпрос да бъде решен. Това въпроса за Гоце Делчев ли е според вас? Значи, до Гоце Делчев ние достигнахме на няколко заседания на комисията, разговаряхме и не достигнахме. Не по наша вина, по вина на колегите от другата комисия. Това, че сме постигнали съгласие за това, че Самуил е продължител на българската царска традиция, че държавата му била българска, че Климент Охридски и Наум са изпратени от българския царски двор в Охрид и създават великолепната Охридска книжовна школа. Всички тези неща, договорени вече неща, обаче не са стигнали до нито един от гражданите на Република Северна Македония. Защото и членовете на смесената ни комисия и всички политици говорят друго. Така че тези наши решения въобще не достигат до обществото на Република Северна Македония. Това е също един абсурд. Тоест проформа се съгласяват? Ами проформа се съгласяват и след това в интервютата, които дават, казват съвършенно обратното. То дори интервютата, то е проблем, разбира се, но как стоят нещата с учебниците? Можем ли да ги видим там вече пренаписани? Не. Учебниците ние също така имаме много забележки по тях и те имаха някои забележки по наши учебници. Ние приехме някои от техните бележки, те не бяха особено съществени, но нашите бележки бяха много съществени. Например, аз му го казвал няколко пъти по медиите, при вас не съм го казвал, но за пример мога да ви кажа как започва урокът за България в техните учебници до прогимна, до 6-ти клас, 7-ми клас, до 7-ми клас. Първото изречение още гласи следното. Бугарите са номадско племе, занимавало се с грабителство. А по происход са турци, татари, монголи. Значи още в първото изречение имаме 6 негативни думи. Номади значи скитници, грабители значи разбойници. Турци, татари, монголи и племе, а не народ. 6 отрицателни думи. Разбира се, ние възразихме на това нещо, но вижте, има и нещо друго. Учебните програми се правят за дълъг период.
Те за тези една-две години, през които ние разглеждаме учебниците им, те не биха могли, но не са дали знак, че има някакъв опит за промяна в програмите, тъй като това първо се прави програма учебна и след това се променят учебниците. Не са дали никакъв знак. Тогава работата на тази комисия приключила ли е според вас? Има ли смисъл изобщо да се говори за подобно нещо? Не е приключила, защото чрез тази комисия ние казваме на тях, а чрез нашите интервюта, знаете, че населението на тази република, което гледа българска телевизия, а много от тях гледат българска телевизия, те чуват и нашите становища, нашите решения на решенията на комисията, такива каквито са били. Така че това, което те не го правят, го правим ние, чрез интервютата при вас. Но и те чуват. Ви питам чисто формално, защото се спомена вече и договора за добросъседство, което всъщност в основата е и тази комисия. И ставаше дума за това как се водят преговори на високо държавно ниво с нашия външен министър и всъщност оттам тръгна този разговор за членството в Европейския съюз и прочие. Ако комисията не заседава, не се стига до никакви решения или поне е спряло вече, например, по темата Гоце Делчев, на къде от тук нататък? Ние не сме спрели по темата Гоце Делчев, напротив, утре заминавам отново за Скопие. Ние продължаваме дискусията по темата за Гоце Делчев. Това, че вървят трудно тези дискусии, не е наша вина. Ние им показахме няколко издания големи, извинявам се, на архива на Гоце Делчев. Едно съвсем ново. Аз съжалявам, че бързината забравих да ги взема, да ги покажем тук. Никъде Гоце Делчев не се нарича македонец, дори в регионалния смисъл, нещо, което ние до някъде сме готови да приемем, примерно, че регионално той е македонец. И аз съм македонец и всеки трети българин е македонец. Но народностно той е българин. Във всички документи. Тогава кой ще отстъпи? Трябва ли тук въобще разговор да се води за това кой да отстъпи? Вижте, на какво? Значи, проблем е следния. Ние признаваме, нашата държава признава на Република Северна Македония държавна идентичност от 44-та година насам. Когато с решение на Коминтерна беше създадена тази държава в границите на Югославия. За малко щеше и нашата Пиринска Македония да отиде там. Една случайност я спаси. Имат нова държавна идентичност от тогава. Но до тогава народът е един. И затова ние говорим за обща история, която е до 44-та година, когато народът е един и същ, и за отделна държавна идентичност. Вече може, ако искат да си смятат и национална идентичност, когато са нова държава. След 44-та. Въпрос с езика е също доста сложен. Това е регионална норма на български език, на българския книжовен език. Защото отново политическо ниво каза, че категорично, ако не се признае македонски език, за какво има Европа? Ами, значи, това са блъфове. Извинявам се. Много уважавам и президента, и премиера, и така нататък, но сега това са така политически ходове. Разбира се, че ако приемат, че това е езика, официалния език на Република Северна Македония, както ние им предлагаме, разбира се, че им трябва Европа и цялата история ще покаже, че много им трябва Европа. На тия неща не трябва да се вярва, това са политически ходове. Но те, отварям тази тема, защото отново предизвикаха коментари и предложението 24 май да е празник на българската азбука, не на славянската. Ами славянска азбука няма и славянски език няма. Значи, това е един доста важен въпрос, по който си струва да се дискутира по медиите, защото има и едни становища и обратни становища. Трябва да се погледне от тази гледна точка върху какъв език е Кирил Методий създават първата съвършенна азбука върху българските говори Солун и Солунско. Това го признават още всички австрийски, немски, руски и други учени от 19 век. То е необоримо това нещо. Значи, и те превеждат първите богослужебни книги на български език. Тия книги отиват във Великоморавие, това, което е част от Чехия, от Словакия. Днес Великоморавие. С тези книги отиват там. Ние днес изследваме понякога в някои запазни от тогава паметници моравизми в Кирило-Методиевите текстове, примерно, от тогава, от това време. Влизат нови думи, моравски, но това е старобългарски език. Това дело е разгромено, както знаем, там в един момент. И това дело идва в България чрез учениците им, защото Кирил умира рано в Рим, Методий умира след 15 години в Моравия и техните ученици донасят
донасят тази писменост, тази култура, тези книги, които са създадени там. И те са спасени от българския княжески и по-късно царски двор. Тоест ние сега си връщаме именно тази заслуга. Искам да кажа когато още нещо. Значи, по създаване този език е български език. По спасяването на това дело, това е българско дело. Българската княз Борис и цар Симеон го спасяват. Създават Великата Преславска, Великата Охридска книжовна школа. И това дело е българско и по своето разпространение, защото тази българска писменост, тази култура, азбука и литургия, ние даваме на сърбите, даваме в 10 век, един век по-късно и на Русия. Но тези всички, които са имали нещо общо с тази азбука и с това дело, започват да си го присвояват. 19 век е един сръбски учен Дмитрий Тирол, пише книга, че те са сърби, създали с азбука на сръбски език и сръбски език се разпространя в другите славянски народи. Чухме македонците, и Русия, чухме и Република Северна Македония за македонския. За съжаление, всеки си присвоява това тогава дело. Тогава от кого трябва да браним сега езика? Само ние от себе си. Само ние, които сме създали това дело върху нашия език, спасено в България и разпространено по-късно пак от българските книги, първо и второ българско влияние има в Русия, което по съветски манер се нарича южнославянско, за съжаление. Какво му е южнославянското? Аз съм питал на конференции. Сръбско ли има в него? Македонско ли има? Хърватско ли има? Нещо друго? Тоест до сега малко сменливо сме подхожили към темата, но вече сменливо се заявяваме. И самоунижаващо, се самоунизително. Това, че то е изцяло българско дело, ние трябва по някакъв начин да го защитим. И аз мисля, че този парламент, ако продължи и ако защити тази идея и промени названието на празника, ще извърши едно епохално дело и ще остане в историята. Тоест, и накратко, професор Топалов, изваждайки празника от контекста на славянството, каквито аргументи чухме, това не омаловажава нашите постижения. В никакъв случай. В никакъв случай не го омаловажава. Защото това е българско дело. Това е български език. Аз съм ходил, работата съм в Френски университет и на много международни конференции ме питат, ама защо руски език вие го смятате, го наричате ваш език? Руската азбука наричате българска азбука. Те така мислят. Мои студенти през 70-те години са ми казали, ма вие защо говорите, че е български език, когато нас са ни учили, че Кирил и Методий са руснаци, а азбуката ни е създал Ленин. Така са учили малките деца. Значи, ние имаме да се борим с тези неща. Виждате, и тази година, около тази изложба в Руския културен отново център, отново имаше разговор. Техни учени говореха, че Кирил и Методий са разпространили тази азбука в Русия, а пък те са умрели един век преди това. Как са разпространили? Значи, ние имаме да се борим с много предубеждения и не само това. С агресивно желание този празник и това дело да се изкара от нашата история, да се извади от нашия принос. Затова на моите колеги, които дълбоко уважавам, повечето са ми студенти, които защитават другата теза, искам просто да им припомня, това с нищо не омаловажава нашия принос в културата. Много ви благодаря за този разговор. Ще видим сега на 24 май как ще го празнуваме като ден на българската или на славянската писменост. Все още този въпрос не е окончателно решен. Каним ви отново, защото, както казахте, тази тема е важна. Да се чуят за и против, разбира се. И създаден е в България от Найден Геров в Пловдив 1851 година, като български празник. Много важно, казахте, че заминавате за Северна Македония, да видим какво ще се случи там. Отново ще се радвам да се видим в нашата студия, за да ни разкажете. Година по тяхна причина прекъснахме, за съжаление, продължаваме сега. Благодаря ви. Продължаваме след малко с социалните теми в нашето предаване. Както ви казах, с социални теми продължаваме в следващите минути. Какви пенсионери ще бъдат днешните работещи и изобщо ще има ли пенсии за тях? Казах ви вече за предупреждението, което дойде вчера от НОИ. Разтревожи най-малко хора, че парите за пенсии изчезват и всъщност ги няма. Колко са те, ще разговаряме сега с Иван Нейков, директор на Балкански институт по труда и социалната политика. Добро утро. Добро. И икономиста в Института за пазарна икономика Красен Станчев. Здравейте. Софийския университет. Както и е, няма значение. Добро уточнение, благодаря ви. Но и както казах вече предупреди, че може да не стигнат парите за пенсии. До кога ще има пенсии, господин? Ще има.
И за вас ще има, и за вашите деца. А това е добре, да ни успокоите малко. Тук има един много такъв, как да кажа, интересен момент в дигането на дискусията по повод на доклада на НОИ. Изведнъж като че ли предстои някаква катастрофа и НОИ предупреждава. Всъщност не е така. Става дума за рутинен доклад по финансовото законодателство, бюджетното законодателство. Всяка институция, която работи с бюджетни пари периодично, трябва да прави анализ на рисковете. И НОИ прави поредния доклад за рисковете пред парите, които то управлява. Тези публични... Тази година е абсолютно актуално, поради много причини. Публични пари. Тъй, че от тая гледна точка доклада е нещо стандартно, а изводите в доклада са пък още по-стандартни, защото темата няма пари за пенсии, изведнъж тряска. Наистина хората бяха ужас. Кой ще прави на 7 число? Но не е ли факт, чисто икономически, ако ги погледнем нещата, че когато разходите са повече от приходите, че когато населението намалява, т.е. работещите са по-малко и по-младите са по-малко от възрастните, няма ли икономическа логика? Такава е ситуацията доста отдавна. Повече от 15 години. А не се ли утежнява? Не се ли утежнява в последните години? Тази година очевидно се утежнява поради една много проста причина. Имате около 107-110 хиляди безработни, нови, които естествено не внасят това, което преди това са внасили в пенсионната система, в специално държавното осигуряване, но не само. Съответно, приходите за тая година намаляват и онова, което имаше подобрение на приходите от примерно 2017 до началото на тая година, всъщност тая година ще бъде изядено. Но така или иначе, от доста отдавна, аз си спомням Иван Нейков и един колега Георги Вулджев участваха в подобна дискусия, ако не се лъжа, 2018 година, където бяха изчислени ефективните дефицити. Т.е. това е онова, което се получава тогава, когато вземете като статично състояние онова, което има като приходи, онова, което има като съфинансиране, ако може така да се каже, от данъци. Те тогава бяха горе-долу на това ниво, което са сега. Т.е. няма драстична промяна. Балансирана ли е системата? Има ли някакви неща, които могат да натежат в едната или в другата посока? Разбира се, че има винаги една нова икономическа криза. Не дай Боже, отново може да създаде допълнителни затруднения, но пък имам повече от 15 години, НОИ не може да плаща пенсиите само от осигуровки. Още в 2000-та година, когато стартира новия модел пенсионен, беше направен на тази гаранция, че ако в един момент парите на НОИ не стигат, републиканският бюджет с трансфери от данъците ще допълва парите, за да могат хората да си получават пенсиите. Имаше години, в които трансфера беше 60% от всички средства за пенсии идваха от данъци. Сега падна под 50%, движим се около 40% някъде. Сега, в самия анализ на НОИ има... Той е професионално направен, наистина. Поздравление за колегите. Онова, което най-много ни смущава, е демографската ситуация. Какво ни показва там картината? Показва ни, че... Но искам да знаете нещо друго. Всичките тези доклади са снимка на днешното положение и казваме от днешното положение как ще изглеждат нещата след 50 години. И доклада казва, че след 50 години съотношението хора в трудоспособна възраст от 15 до 64 и хора над 65 години, след 50 години ще е 1:1. Това е при положение, че останем и нищо не мръднем за 50 години по отношение на демографска политика, по отношение на пенсионна възраст, по отношение на продължителност на живота. Какво правим? Каква е политиката в момента? Онова, което трябва да мръдне, т.е. трябва да се промени, е по-скоро онова, което се мисли по този повод. Това, което се прави като политика, това, което имаме в главите си. И онова, което повечето хора в България, включително политиците, мислят, че швейцарското правило означава всичко да расте и да става все по-хубаво и по-хубаво. Швейцарското правило е нещо много просто. Тогава, когато икономиката се свива, трябва да има резерви, за да има възможност да се финансира тогава, когато е необходимо. Другото нещо, което не се прави, е да се увеличава възрастта за пенсиониране, което е относително елементарно тогава, когато расте продължителността на живота. Не, че в момента ефективното пенсионно осигуряване през държавния фонд
е много дълго, за мъжете това е някъде около 7-8 години, за жените малко повече. Ефективните пенсии, които се получават от един възрастен човек. Всичко това обаче може все пак да се промени, за да се предвидят или да се подобри състоянието на така организираната система след време. А сивата икономика, защото тя също поставя един въпрос. За това хубаво има работещи, но тези работещи на реални доходи ли се осигуряват? Какви са, на какво се осигуряват, за да имат пенсии? Неосигуряването на тези доходи, които се получават, е по-сложен проблем. Той зависи, той не е самостоятелен проблем, изолиран от всичко останало. Тогава, когато вие имате трудово законодателство, което по някакъв начин дестимулира, или данъчно законодателство, които създават обратни стимули и хората предпочитат да не заявяват данъци, то тогава трябва да се погледне там, а не да се гледа самата пенсионна система. А по-високи или, осигуровки или да се решат търси, ли проблема? Да се търси полицейски начин да ни на наблюдение на това, което се плаща. Господин Еко, трябва ли се пипат носките? Примерно, един от, извинявам се, едно от нещата, които силно влияят върху, върху пенсионната система, е не само данъчното законодателство, но и примерно методиките и начините, по които или традицията на промяна на минималната, на минималните осигурителни прягове и на минималната работна заплата. Господин Еко. Всъщност, ако се върнем към доклада от гледна точка, доклада на нова гледна точка на рисковете, има един риск, който експертите на НОИ доста свенливо споменават, и то е, че НОИ е изпълнител, което е абсолютно вярно. Някой друг създава законодателство, което НОИ след това трябва да изпълнява. И тук има риск. И то е много сериозен риск. И този риск е от популизма, който се вихри преди всеки избори. Много по-голям риск за осигурителната система, за стабилността на осигурителната система, създава едно административно увеличаване на пенсиите. Идват избори, обещал съм ти, ей ти 50 лева, ей ти 300 лева. Такова ще се случва и сега, доколкото разбирам. Да, именно това са сериозните рискове, да има такава разкъсване между приноса на хората в осигурителната система под формата на осигуровки и крайния резултат, размера на пенсиите. Защото това демотивира хората. Ако вие знаете, че няма ни значение, ще плащам или няма, плащам осигуровки, идват избори, ще повикам малко по площадите, ето ще ми дадат пенсия, що да плащам осигуровки? А втората пенсия или добавката към първата, втора, не знам вече как е правилно да се нарича, но така или иначе става дума за нас и в частните фондове. Тя ще спаси ли по някакъв начин положението? Там ясно ли работи изобщо този втори пенсионен стълб? Там... Дали работи, прощавай, но Санчев, дали работи или не, показват цифрите. Хората там имат 13 милиарда лева лични пари, спестени. Тяхни пари. И те се предават по наследство. В този смисъл са техни. Абсолютно. Значи, те са в буквалния, да, в истински смисъл. Това не са права. В първия стълб са права. Хората не са собственици на осигуровките. Не могат да отиде и да каже, дай сме осигуровките. Във втория стълб са твои лични пари. Така че системата работи. Това, че когато съм внасял малко вноски имам във втория стълб, естествено, че получа малка пенсия. А няма топият как... ли са тези вноски? Защото и такава информация, че се топят с годините. Най-големият спад на доходност на тези фондове е 2008 година и то е поради промяна в законодателството. Тоест имаме много силно ограничение на инвестиционната схема, по която се пазят парите. Това е основното нещо, което имаме. Друго нещо, което имаме, по повод това, което каза Иван, административното определение. Тази година, за следващата, вероятно ще имаме най-голямото натварване на бюджета и на трансферите между парите на данъкоплатците и Държавния пенсионен фонд. Предишното беше за около 6 милиарда разпределени за 10 години с едни промени в минималните осигурителни прагове 2008 ефективно поради изборите 2009 от 1 януари 2009 година. Сега ние ще имаме горе-долу същото. Тогава бяха около 6 милиарда, вероятно сега ще бъдат пак по сметки на НОИ и на Агенцията по заетостта, доколкото изпълна госпожа Сачева ги сподели тези данни. Първа, един дефицит от около, нов дефицит около 3,8 милиарда лева.
Тогава на финала на нашия разговор, къде да се осигуряваме? В частния фонд или в НОИ? Не, това не са или това не е алтернатива. Всеки човек трябва да може да получава две, ако се осигурява в третия стълб три пенсии, това ще му осигури стандарт на живот, практически еднакъв с този стандарт, който е имал, докато е работил. Това е смисъл на системата. Така че не или, а и. И в двата фонда е най-добрият вариант. И да има стимули и за едното, и за другото, и за третото, а вероятно и за четвъртото. Да. Добре. Благодаря ви много за този разговор. Наистина разпали, разбира се, много дебати дали пенсията ще стигне, изобщо някой до пенсия или няма да стигне, но така или иначе успокоихме малко повече нещата, особено що се отнася до икономическата ситуация в нашата страна. И вашата прогноза ще продължи ли до година, когато се подготвя сега бюджета за до година, да бъде толкова зависим държавното обществено осигуряване, бюджета на държавното обществено осигуряване с държавния бюджет? По-зависим от трансферите. Отколкото сега. Още много години. Или сравнение с миналата година. Още много години при това ниво на доходите, още много години НОИ ще разчита на подкрепа от страна на републиканския бюджет. И това не е лоша новина, така ли? Зависи. От гледна точка на днешните пенсионери, това е добра новина, защото има гаранции за пенсиите. От гледна точка на цялото общество, това са средства, които ни отиват за здравеопазване. Това са много важни стимули. По-важно да дадете стимули на тези, които са по-млади, да спестяват и за себе си, и за другите по някакъв начин, отколкото да речем да ги дестимулирате да правите това. Не, аз ви попитах, защото стана ясно от думите на Деница Сачева, че за до година бюджета отново ще бъде с акцента социалната сфера и немалко перо ще отидат в социалната сфера. Това винаги е така. В смисъл няма нещо ново. Нищо ново. Тогава защо се говорим за тези стари проблеми? Като сложите пенсионното дело, образованието и здравеопазването, средно половината от бюджета на всяка година, т.е. българските бюджети са доста социални. Да. Почти половината отива за социални, малко по-широко разбрано, разбира се. Добре. Те първа дебатите за бюджета също предстоят. Така че ще ги водим и в нашото студио. Благодаря ви за този разговор. Новините в 8. Добро утро, уважаеми зрители! Казваме на вас, онези, които сега се присъединявате към нашата компания. Ситуацията, в която се намираме сега, свързана с коронавируса. Сценарии, хипотези, спекулации, всичко важно, което трябва да бъде казано по тази тема. За това ще говорим в следващите минути. С доктор Бойко Бенков, заместник министър на здравеопазването. Добро утро. Добро утро. Здравейте. Здравейте. Отново напомням, че на нашата Facebook страница очакваме вашите въпроси. Доктор Бенков, не са никак малко и до момента. Ще ви ги задам в удачния момент, когато е в така течение на нашия разговор. Но да започнем с по-общия въпрос. Под контрол ли е всичко в момента и нещата по предварителния ваш сценарий очаквания ли се развива? Да, под контрол е развитието на заболяването. Това, което днеска забелязваме, примерно да кажем, може би смути хората, тези 587 новорегистрирани случаи, се дължат по-скоро на, как да кажа, мисля, това са резултати от неделя и понеделник, които се съобщават във вторник. Отново закъснение в нанасенето ли? Отново закъснение. Това се случва почти всяка седмица, тъй като има дежурен екип само в лабораторията и то са спешни случаи, за тежките случаи, които се правят веднага, а другите, които са контактни от първи ред и които са суспектни, оставят примерно взета проба в неделя, се извършва понеделник. Но така или иначе, вчера бяха малко над 80 случаите. Да, бяхме се по-успокоили малко. Сега над 500 каста. Така или иначе, надхвърляме 600-700 души за два дни. Това не е ли обезпокояващо? Иначе на 14-дневна база, затова епидемиолозите винаги използват такива отрязъци от време. Минималният 14-дневен, с който се прави преценка как върват нещата в страната. Това са горе-долу очаквани резултати и затова казваме, че е под контрол заболяването. Доста психологически граници обаче бяха минати в тези бройки, за които говорим, брой случаи. Тоест, има ли червена линия, която следите и която вече би трябвало да светне и някаква друга лампа за взимане на по-сериозни мерки? Следиме всичко. Следиме всичко. Виждате как се разпространява инфекцията. Тя е на кластерен принцип и не толкова дифузно.
в смисъл определени колективи, производства, лечебни заведения, домове за социални услуги. И оттам идват многото бройки наведнъж. Това се опитваме да наложиме почти в тези места, които са за обществено ползване, като социални услуги, здравни заведения и други, сме наложили определени правила, които се спазват. Даже вчера в Министерството на здравеопазването, ръководството на заседанието на ръководството протече с маски. Дори, мисъл, това е много важно, да се спазва реда, предписанията на здравните власти, за да може да ограничим разпространението. Да, това са призивите, които чуваме постоянно. Не, само че ако това сравняваме... Това проверяваме дали се случва. Така че никой не е застрахован от проверки. Нашите инспектори ще го направят в следващите дни и седмици. Така че много моля, спазвайте правилата. Да, но ако гледаме в Западна Европа какво се случва, наистина има затягане на и контрола, но и на мерките, затваряне на заведения и така нататък. Връщаме ли се отново към онази ситуация в началото на пандемията? Отново ще бъде ли забранено придвижването или ограничено на хора? Поне за сега няма такива показания да се стига до такива крайни мерки. Защо? Тогава случаите бяха доста по-малко, имаше доста по-крути мерки. Да, тогава случаите бяха по-малко заради крутите мерки. Мисъл такъв, че на правителството взе изключително рано мерки, с които още от самото начало уводя хода на инфекцията. Но този живот не може да продължи вечно така затворен. Този локдаун, освен че ограничава правата на придвижване, ограничава правото на работа и така нататък. Тоест не заблуждаваме хората, тоест не заблуждавате хората, не ги успокоявате излишно сега и изведнъж отутре да се каже, съжаляваме, обаче трябва да се върнем към... Не, вижте, ние трябва да се научим да живеем в тези нови условия. Това е факт неприятен, той е тук, трябва да се научим да живеем с него, да се предпазваме от него и отделно много разчитаме на развитие на науката и на индустрията, да почнем да го лекуваме. Да, но човек трябва да се подготви понякога за по-лошия сценарий, пък да се надява на по-доброто, нали така? Да, ние се готвиме и сме готови и на по-лош сценарий, така че ако има взрив, да може да го поемем. Нека да поговорим и за това, и за състоянието на болниците в момента. Всички болници ли поддържат COVID-отделения? Не, те са... Определят се на... Как да кажа, имаше в началото една заповед, която беше национална заповед на министъра, в който им бяха определени над 180 болници, които да приемат болници с COVID-инфекция. След това зададе правата на областните щабове. Те да определят и да решават кога да разкрият втори ешелон, трети ешелон от необходимост на легла. Това е подготвено. Имаме точна разбивка в коя област, точно коя болница, колко легла действа в момента и колко ще мобилизира при нужда. Така че всички го обобщено, знаят. Обобщено, има ли достатъчно и равномерно разпределение в България? С 8400 легла, които са налични, определени за това нещо. А виждате, че са заети само 1221. Тогава в отделенията, така наречен COVID-отделение, в което няма нито един болен, кой плаща за поддържането на тези отделения? Знаете, че болниците преминаха на режим на плащане 85% по линия на Националната здравноосигурителна каса от това, което са правили като дейност преди това. Така че те са покрити в рамките на възможност за работна заплата, консумативи и така нататък. Тези 15% са разходи за лекарства и изделия, които те не ги правят, тъй като не работят с тях. Знаем също така, че и пътеките, по които се лекува COVID-19, бяха увеличени. Очаква ли се ново такова? Почти двойно увеличение беше направено. За мен е абсолютно достатъчно. За тази инфекция сега в момента се мисля начинът, по който ще се структурира работата на различните етажи на системата. Тоест? В преговорите, които водихме с Българския лекарски съюз, общо практикуващите лекари в България и тяхните сдружения поеха ангажимент
да създадат една стандартна процедура, по която те работят с суспектни или болни от COVID хора. Също се отнася за консултациите, които правят в специализираната извънболнична помощ. Това са специалисти по белодробни болести, инфекциозни заболявания и други. И отделно имаме, което най-вероятно в четвъртък ще ви бъде показано, това е пътя на пациента по принцип на национално ниво между различните етажи на системата, за да може да бъде ясен алгоритма на поведение при всеки един човек. Това е много важно, защото сме го обсъждали и с директора на Пирогов, професор Балтов, не веднъж за това, че трябва да бъдат именно изяснени тези неща, за да няма объркване и пренатоварване на системата. Но като ви попитах и за пътеката, сега един зрителски въпрос ще ви задам от Светослав Дачев. Защо безпринципно се бави повече от 2 месеца сключването на анекс за работа по клинична пътека 104 за лечение на COVID-19 при половината от белодробните болници? Другата половина, Габрово, Бургас и други, са сключили през месец август. Широко се информира обществеността за усилията на правителството в насока за създаване на по-добри възможности за работа на болниците, а пътека 104 за сега не може да се използва в 2/3 от страната. Създава се противоречие, дискриминационно ограничението на работата по пътека 104, пише Светослав Дачев. Вярно ли е това? Запознати ли сте? Не е вярно, има някакво условие. Това, по принцип това е, как да кажа, дейност, която се осъществява в инфекциозни отделения и за нея са необходими определени компетенции. Условието в тези временни отделения, които се създават за лечение с COVID, е да имат граждански договор в болниците с инфекционист. Не да бъде на трудов договор и на пълен работен ден, просто да има такъв консултант. Има специфика в поведението при такъв тип заболяване. Затова сме преценили и те са, лекарите са се съгласили и са приели, че трябва да има действително консултант инфекционист, за да може да има такъв договор. Тоест там, където не действа тази пътека, казвате, просто няма такъв договор. Да, нека да се намерят договор с инфекционист и да подадат документи и да ме информират, аз ще съдействам да се сключи договора по-бързо. Добре, господин Дачев получи своя отговор. Нещо друго, което много ни задават вече и медици. Останаха разочаровани и обидени от това, че не всички на първа линия получават 1000 лева. Ясни са критериите за тези 1000 лева? Кой е на първа линия? Това са всички хора, които имат досег, свързани с диагностика и лечение на COVID-но болни. Това, че такъв болен е минал през коридора покрай тебе, не означава, че си работил с него. Да, но имахме случаи, в които медицинската сестра е получила, а лекаря не е получил или обратно. А няма ли много субективизъм в това? Това, което правим ние в момента, като е това, което ни се подава от болниците, от центровете за спешна медицинска помощ, ние просто го изплащаме. Задачата на правителството, например, беше да се осигурят средства. Това се случи. Има средства до края на годината, за да може да се покрият, разходите за труда на всички хора, които са в пряк досег с пациенти. Да, но вие спокойни ли сте, че наистина са достигнали до всички, до които трябва? Казвате, вие разпределяте едни средства, но контрол по тях. Ще ви кажа един частен случай, в който, примерно да кажем, има известен проблем. Въпрос на организация на работа. Ако в една болница аз приемам по един COVID-но болен във всичките 15 отделения, аз тогава трябва да подам цялата болница. 500 човека, че е имало случай. Това е лоша организация на работа. Това създава условия за инфектиране на други болни и на персонал в други отделения. Затова пред цялото време казваме, организирайте си, структурирайте своята дейност за борба с заразата в специално отделение, което ще бъде затворено. Хората, които работят вътре, получават гарантирано тези 1000 лева. Да, но така или иначе болните, когато имат симптоми, те преминават по някои при други специалисти. Да, а за това и когато ни се подадат, веднага извършваме заплащане. Когато говорим за бюджета на здравната каса тази година, наистина COVID-19 изненада системата, но за 2021 това ще бъде ли някакъв акцент особен? Повече средства ли ще бъдат отделени? В момента тече подготовка на проекта за бюджет. Не съм го виждал още. Говорих с професор Салчев, управителя на НЗОК. Най-късно до четвъртък да ни бъде представен на членовете на надзорния съвет. Така че след това спокойно може да го коментираме.
А до края на годината достатъчни средства има ли? Има, да, гарантирани достатъчни средства за всички дейности, които покрива НЗОК. Питам ви във връзка с това, че сега ще започнат и малко повече тестове да се правят най-вероятно, включително онези комбинирани, за които стана дума, за грип и COVID-19. Те ще бъдат ли покрити изцяло от здравната каса? Безплатни ли ще бъдат за хората? Има няколко условия, които гарантират покриването по линия на здравната каса. Те са вписани в рамковия договор. Какви са те? Когато се изпраща тест за изследване към лаборатория, която има договор с касата, винаги това насочване с това направление се потвърждава от РЗИ. Тогава е гарантирано, че този тест ще бъде заплатен от НЗОК. Ако някой друг човек, който не е упоменат в рамковия договор, насочи, примерно аз или вие, човек да си направи тест, то това остава тогава за негова сметка. Сега личните лекари, като могат да насочват, личните лекари в момента се разбрахме, че ако трябва ще подпишем и анекс към рамковия договор, който тече в момента, за да може да се имат и те правото да насочват за изследване с PCR-тестове. Той там имаше вече разделение, защото пък някои лични лекари казаха, тук сега ще стане един голям наплив, ще дойдат много хора на всичкото отгоре и да им даваме и ние направления. Да, нека те да си вземат това решение. До момента пътя е ясен. Дори включително личния лекар, той в момента няма право да... Мисля, той има право да даде направление, но после въпросът е, че остава за сметка на някой друг. В момента пътя той дава направление за консултации с инфекционист, с специалист или с лекар по белодробни болести, който издава вече необходимото направление за PCR-тест, ако то е необходимо. Ако болният действително има такива признаци, че се иска потвърждение с лабораторна диагностика. Но категорично се поема здравната каса потвърден от РЗИ-тест. Точно така. Другите може и да се наложи да се ги плащат, да, хората. А що се отнася до предложението за онлайн направление, възможно ли? Това е възможност по принцип. Всичко, което предстои в нашето бъдеще, ще бъде онлайн. Това е и целта, и идеята на развитие на дигитализация на процесите в здравеопазването. Така че дали IT-специалистите ще биха могли да го направят до края на годината, не могат да кажат това. Те могат да го кажат. Да, той имаше вече една такава заявка в самото начало на пандемията. Точно така. Идеята е всяко едно направление. Не само за това да бъде дигитализирано. Докъде стигна тази идея, анонсирана преди няколко месеца? Работи се много добре. Информационно обслужване е изпълнителя. Работят много активно. Тук преди 2 дена имаше една презентация докъде са стигнали. Работи се много приоритетно върху рецепта, направление и здравен запис, което е важно. Върху основата на досието, защото това е една папка, в която ще сложим всяко едно направление, всяка една рецепта или всеки един запис, който лекар е направил. Това са основните неща, това е базата, върху която по-нататък ще Но се гради всичко. Но това е другото нова, анонсирано от IT-специалисти. Преди няколко месеца имаше пресконференция, че безвъзмездно ще започнат изграждането на такава електронна система. Същото или различно от това, което тогава Не, това е нещо, което върви отдавна. Той е проект, който е защитен пред Европейската комисия, има финансиране от него. А това, което вие казвате, на базата на това спомоществование, което направиха хората, беше изградена тази платформа и приложението към нея, което е важно и удобно за всеки човек, всеки потребител. Да, в крайна сметка отдавна чакаме това да се случи. Дано и тази COVID-пандемия е пък и повод и да ни накара по-бързо да се случат нещата в крайна сметка. Да. На финала на нашия разговор нека да поговорим малко за ваксините, въпреки противоречивите мнения, които получаваме на нашата Facebook страница. Разбира се, ние от нашия ефир не призоваваме нито за едното, нито за другото. Всеки сам ще прецени дали се сложи противогрипна ваксина или не. Въпреки че много лекари съветват за това. Да, Асия Петрова пита: защо няма ваксини в аптечната мрежа в страната? Беше заявено, че в средата на октомври ще има. Мисля, че това е доста важно в момента, ваксините да бъдат осигурени. Кога ще има ваксини? Той имаше, изчерпах се. Да, така е. Сега, ние направихме проверка, говорихме с 2 от големите търговци, които ще снабдят мрежата. Те ги очакват след 15 октомври.
като внос. Да се надяваме, че той ще стане на 15 и 16 и после ще бъде зарадена аптечната мрежа. Не знам какво е търсенето, дали ще задоволим изцяло търсенето, но това, което се очаква на два транша да получим още 180 000 ваксини за грип от един от производителите. Сега, 15-16 октомври, дай Боже да стане. И в началото на ноември също втори транш. Възможни са спекулации с цените на ваксините? Не, не са възможни, тъй като ваксината е лекарство и тя е много строго регулирана. И още един въпрос в тази посока на доцент доктор Стамен Димитров. Аз съм в рисковата група за опасност от заболяване от коронавирус на 65 годишна възраст, диабет, високо кръвно налягане. В същото време моят GP лекар каза, че ваксините, които са разпределени към този тип лекари, са нищожни като количество и той самия се отказал, защото те са крайно недостатъчни за неговите пациенти и той не може да решава кой да живее и кой не. В аптечната мрежа стана ясно, все още няма откъде да си закупя. Сигурен съм, че в това положение не съм само аз. А тези, които не могат да си закупят, не могат да си позволят, пита доктор Димитров какво правят. Вероятно става дума и за онази програма на Министерството за безплатните ваксини. Да, тази програма е планирана и всяка една година тя се увеличава. Миналата година бяха 120 000 бройки, които по желание всеки, който беше в рисковата група, over 65, пожела и се направих. Тази година го увеличихме на 180 000 по програмата. До година ще стана сигурно към 300 000 следващата година. Кога сега хората ще могат да сложат тези ваксини? Кога ще си на личните лекари? Това, обещанието е да се случи след 15 октомври. А това отсяване, което притесняваше и лекарите миналата година? Това е приоритет на самия лекар. Той си познава много добре състоянието на пациентите, знае кой е високо рисков, приоритизира си които трябва да бъдат защитени и го предлага на тях. Ако те желаят, да. Добре, доктор Пенков, и още много за кратък отговор ви моля. Акцентирахме преди седмици за началото на новата учебна година за условията в училищата и в детските градини. Имаше такива случаи. Сега там нещата как са? Според вас? Има ли прикриване на симптоми, ако ще? Това, което успявам да видя от медиите, от ваши предавания и репортажи, е, че поне не се ходил в училищата, че се спазват изключително стриктно мерки противоепидемични, което е много хубаво. Има контрол. Всяко едно дете, което е суспектно, дигне температура, веднага се извежда и се диагностицира. Има ли обикновено заболяване на стинка ли или нещо по-друго. Но нужно ли е масово тестване на всички деца, които проявят такъв симптом? Масово тестване може би не само за тези, където има риск, ще се направи с бързи тестове, предполагам, което може веднага да даде резултат, има или няма заболяване. И ако има нещо съмнително в теста, да се направи последващ PCR тест. В четвъртък, доколкото знам, двамата министри на брифинга ще говорят на тази тема, така че тогава ще получите максимално точна информация и от двете министерства. Какви месеци очакват здравната ни система до края на годината? Те винаги са били трудни, особено есенно-зимните, тъй като има много заболявания. Какво да ви кажа? Ние живеем в едни условия, свикнахме с тях да се справяме въпреки заразите. Само ще ви кажа, че вчера приключи една много сериозна, изключително тежка за планиране и осъществяване операция по транспорт на едно бебенце с генетично заболяване на един месец от неонатологията в майчин дом до болница в Париж. И искам да благодаря на Министерството на външните работи, на отбраната за прекрасната взаимодействие, което се получи, да се закара бебенцето безпроблемно, за да мога да получи помощ. Истина, това е работа в условията на COVID-инфекция. И ние трябва да си я вършим. Да, аз ви питам и във връзка с обаче това, че доста медици бяха заразени. Ще има ли недостиг на лекари? Може ли в някои места да и трябва ли да имаме особено внимание? Да, всеки един, който работи с подобен тип инфекция, трябва много да внимава. Лекари навсякъде ли има? Във всички болници? Всички болници има лични предпазни средства. Те трябва да се използват. Малко невнимание води до тези цифри. 1376 човека, медици, заразени. Добре, благодаря ви много за този разговор. Надявам се и на бъдещи срещи, за да наистина ориентираме хората в
говоренето, защото пък и това е важно да се знае, че е хубаво и да получават еднакви послания хората, защото имахме и такива случаи на доста разнопосочни. Поне да не се взаимно изключващи, се не говорим за различни мнения. Преминуват площада пред Военна академия в София на Васлав Хавел. Идеята е да се смени името и на спирката за градския транспорт и предизвика остри реакции от живеещите в района. Повече по темата сега от Боряна Черганова. Добро утро! Добро утро! Наистина полемика предизвика решението за смяна на името на площадното пространство, което виждате зад мен. Това е триъгълника между булевард Евлогий Христо Георгиеви и Шипка. Всъщност смяната на това име не е толкова страшно. По-страшното според жителите в района е, че има идея да се смени и името на спирката Военна академия. Подробностите обаче за всичко това, защо се взе решение да се смени името на Вацлав Хавел, ще ни каже кмета на район Средец Трайчо Трайков. Добро утро! Добро утро! Понеже е малко шумно, не чух всичко. Чух обаче някаква дума като страшно и не разбрах вие ли употребихте или някой друг в какъв контекст. Няма нищо страшно, има нещо чудесно, че това пространство вече че се казва Вацлав Хавел, което е, той е не просто президент на Чехия и Чехословакия, не просто поет и драматург и не просто дисидент. Той е един символ на приобщаването на половината Европа към останалата част от цивилизована Европа и голям приятел на България, лично помагал за присъединяването на България към европейското семейство. Що се отнася до името на спирката, такова предложение не съм правил, няма да правя и няма въобще. Военна академия е знаково име на тази спирка. Военната академия е тук от повече от 100 години, така че няма такава тема. Тръгна обаче полемика от петък и разговори, че има идея по принцип. Реално предложение не е дадено, но така се тръгнало е в пространството тази идея, че след като се сменя името на площада, ще трябва да се смени името и на спирката. Аз предлагам да чуем и една анкета, която направихме вчера с жители в района, които ползват тази спирка и пространството, да видим какво е тяхното мнение и тогава да продължим разговора. Искат да преименуват спирката вместо Военна академия да се казва Вацлав Хавел. Не. Не. Няма да се съгласят и другите. Тая спирка Военна академия, откак аз съм тук живея от 50 години, се казва така. Това име, дето ми го казват, и ми е непознато. Да, добре, Вацлав Хавел има защо, но така или иначе сме свикнали с това име. Между другото, бъркат Военна академия с медицинска, особено когато човек се качи на такси. Така че е добре да остане, според мен. Това е доста старо, това е много отдавна тук. За Военна академия би било редно да си остане то. Пък вече спирката може да се променя. Да остане името Военна академия, пък Вацлав Хавел. Има достатъчно улици, не само в София, и цяла България, които са с малумни имена и с номера първа, втора, трета, би могло там. Както си остана спирка хотел Плиска, въпреки че няма хотел Плиска, там що не преименуваха? Защото всички знаят хотел Плиска. То от години го няма, този хотел. Това е мнението на хората тук в района. Все пак няма желание да се преименува спирката. Какво беше желанието? Защо решихте точно това площадно пространство да се нарече Вацлав Хавел? Важно беше, сега за спирката ли говорим или за площада, че не чувам добре? Ами смесват се темите, тъй като спирката се намира на площадното пространство. Първо, това не е тема. Второ, излишно е да се смесват различните въпроси. Предложения много. Откакто обявихме идеята за наименуването на това пространство Вацлав Хавел, различни граждани и организации имат предложения, включително за помощ, за спонсорство, за доброволен труд, за благоустройство. Това е въпрос, който те първа ще обсъждаме в следващите дни. Що се отнася до така, казва и какви са критериите, да е място, което е подходящо на духа, това е. Това е едно хубаво малко градско пространство. То на него няма адреси, които се налага да бъдат променени, съответно лични документи на хората и то си няма име. Тоест тези три критерия в случая чудесно съвпаднаха с единодушното решение на Столичния общински съвет да има такова място.
Така, след това решение обаче, полемиката за смяна и на спирката, за смяна на името на спирката, тръгна. Вие казвате, че няма да бъде сменена. Чухте, че и хората в района не искат това да се случва. Какво се случва в подобен момент, ако други хора пък решат да подменят името на спирката и да направят такова предложение? Ами, всеки може да прави каквито иска предложения. Те минават през през районната администрация, съответно са подкрепени или не от мен като районен кмет, и след това през столичен общински съвет. Ще има ли обществено обсъждане, ако има такова предложение? Не знам дали ще има такова предложение, не знам дали ще има такова обсъждане, не знам докъде ще стигне. Това се отнася и за всички други имена. Благодаря ви, уважаеми зрители. Това е тук да успокоим хората в района, които живеят тук и които са решили, че спирката Военна академия ще бъде подменена с името Вацлав Хавел. Това няма да се случи, няма и такова предложение към момента. Благодаря ти, Боряна. Поне дано този дебат, който се разгорещи, не накарал повече хора да разберат изобщо кой е Вацлав Хавел. Така, продължаваме с нещо съвсем различно обаче в следващите минути в нашето студио. С един въпрос, който в последните дни придоби отново и така и влезе в обществената дискусия. Толерантно ли е българското общество и приема ли различните? Има ли граници, които не бива да бъдат преминавани? За това ще говорим сега с Симеон Василев, председател на фондация Глас. Здравейте. Добре. И депутатът от ВМРО Юлиян Ангелов. Добро утро. Добро утро. Господин Ангелов, вие имахте позиция в Народното събрание, която изказахте. Какво всъщност от речта на председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен за състоянието на Съюза ви подразни? Там се говори за равенство, каквото всъщност е ценността на Съюза, не е ли така? Не само. Това и помните и така подкрепения, как да кажа, документ от Европейския парламент, където България за пореден път беше наклепана като държава, в която едва ли няма демокрация, че са нарушени правата на хомосексуалисти, на това, че се събарят незаконни цигански гета, за това, че не се признават сепаратистски организации като ОМО и Линден, които са за отцепване на територия от България и така нататък и така нататък. Неща, които България няма как да подкрепи и да признае, защото това не е вярно. България, всеки човек има права. И това е ясно на всички. Никой не е нарушил правата на никого. Ма, вие тогава наистина ли вярвате, че някой се опитва да ни наложи гей, бракове, македонско малцинство? Естествено, има такива неправителствени организации, както тази на господина, които се финансират от чужбината и от това живеят. Всъщност те от това се прихлебват. Да чернят България, да се борят за някакви несъществуващи права, за трансджендъри, за 36-ти пол, за всякакви безумия, нали, за еднополови бракове и така нататък, което ние от ВМРО, слава Богу, не само от ВМРО, и голяма част от българските политици не подкрепят и няма да подкрепят, защото това нарушава изобщо принципите на Европа. Европа е Европа на нациите, Европа на европейските ценности, християнска Европа и на това да пътуват хора и стоки свободно. Господин Василев, да подкопавате ли ценностите на Европа? Вие сама казахте, Европа е съюз на ценностите. Една от тези ценности е гарантирането на равни права за всички граждани в него. Вие аз нямате ли ще равни попитам, права? Мога ли да сключа брак с партньора? А защо трябва да сключите брак с партньора ви? Поради това, че не мога да го наследя. Не мога да има завещание, има нотариуси, адвокати. Защо ги да изслушваме? Защото не лъжим за нищо. Иска аз искам да кажа, че своето имущество на партньор, на дете, на каквото и да е, може да направи завещание, но трябва завещание да го завери. И никой няма да бъде ощетен. Защо? Защо лъжите хората? Колко пари вземате, кажете? Ние затова бяхме предложили всички абсолютно скандален предложение поредно. Аз мисля, че никой не вярва вече. Нека да отговори господин Василев на този въпрос, защото това е обвинение. Господин Василев, финансирате ли се от чужбина? Разбира се, че се финансира от Европейския съюз. И разбира се, и всичко е прозрачно. И разбира се, че Европейския съюз държи на върховенството на закона. А върховенството на закона гарантира равни права и на малцинствата. Нещо, което виждаме, че България има малцинства. Вие не сте запознати с българските закони. Няма малцинства в България.
Аз мисля, че в Обединени патриоти... Господин Ангел, нека да се изслушваме, моля ви. Има една много голяма криза на мъжественост в Обединени патриоти, които се страхуват от жени да им казват какво да правят, страхуват се от гей бракове, искат да въведат казармата, за да има мъжественост в това. Защо не знам защо толкова сте се фиксирани. Българското общество не ви вярва вече. Не ви вярва. За кое не вярва? И вие знаете много добре за това. За това да има гей бракове. Да, веднага ще ви кажа. За това българското общество скочи срещу Истанбулската конвенция. Помните, че цялото българско общество скочи за срещу нея. Защото вие и вашите организации международни и тук не искахте да вкарате да има социален пол. Поредното измислите простотия. Много хора в момента, и не само в момента, господин Ангелов, моля ви, така се надигат и всъщност питат, защо постоянно се поставя тази тема, че някой е неравноправен, защо се парадира със сексуалността, знаем за шествията, които се правят. Какво ви дава това? Парадирани ви, парадирате ли с вашата хетеросексуалност по улицата? А напротив, парадирате, защото навсякъде виждате бракове, виждате семейства, които се прегръщат, виждате отглеждане на деца. Разбира се, че има... Това не е парадиране. Това е право на изразяване на мнение. Аз не съм видяла шествие на хора, напротив, шествието които... на похода на... похода за традиционно семейство, в което Бълки обличат. Ама то е заради това, че вие правите парадите, правите за това е този поход. Искам да ви кажа, че ние се борим не само за това. Наказателният кодекс и за последните права... Сега ще ви кажа, ако ми оставите. Нека да се слушаме наистина. Наказателният кодекс не включва в престъплението от омраза сексуалната ориентация и половата идентичност. И това е нещо, за което ние се борим сега. Последно отново изпратихме писмо и до министъра на правосъдието, от което нямаме отговор. И ще ви кажа, че 3/4 от българите в проучване, което направихме в края на миналата година, кой резултатите ще излязат днес, Ноема, българска организация, ако държите. Добре, аз удържа. 3/4 от българите подкрепят сексуалната ориентация и половата идентичност да бъдат преследвани, както се преследват престъпленията от омраза на пола, на база пол и раса. Всяка една агресия трябва да бъде преследвана. Между другото... На гей парада ли го направихте? Пловдив или някъде преди? Между другото, казахте Пловдив. Там станахме свидетел, господин Ангелов, наистина на сцени, които... Ама аз не съм за такива сцени. Въпросът е, че в България всички хора имат права. Вашето говорене води до тези сцени. Всички познаваме хора от различни сфери, които са професионалисти, които имат различна сексуална ориентация. И журналист. Аз познавам, включително. Няма нужда да им казвам аз имената. Вие всички ги познаваме. Никой не ги е дискриминирал за това. Тези хора се страхуват и не са публични. Кажете един актьор, който е гей. Значи, кажете това, вие сте, колко се страхува според вас? Значи, един човек решава, че не иска да си споделя личния живот и сексуалния, а вие искате да го задължите той да излезе на улица да каже аз съм хомосексуален. Защо? Хомосексуален. Ама всеки трябва да си направи, само ви кажа, че сам се да прецени дали иска да го каже или не. Ма, а не вие да го задължавате. Вижте какво не прилича на обществена телевизия да крещите в ефир. Защо да не крещите? Страстите винаги се разгорещават на тази тема. Аз не съм разгорещен, защото сега ще пагаш да и сред децата да им обяснявате, че могат да си избират половете. Да, и всичко останало. Това не е нормално. Да. Ние сме християнска държава. Имаме традиционни семейни ценности. Ако искате, ма то си ваша работа. Господин Ангелов, много ви моля, нека да се чуят различните гледни точки. За това сме ви поканили и двамата. Получава пари от чужбина. Разбирам, че не може да се съгласите. Нека обаче нашите зрители да могат да чуят и другото мнение. Цяла България получава пари от еврофондове. Да спеем да строим магистрали. Ами не получава пари от чужбина, сигурност. А вие за какво ги, като ги получава тези средства, за какво ги използвате? Нека да го уточним, защото очевидно се прокарва тази нишка с това еврофинансиране. Защо няма гей актьори, мъже, певци, журналисти, които са публични? Не, господин Василев, много ви моля, нека, защото ще кажат после наши зрители, че не стигаме до края на тези въпроси. Еврофинансирането за какво отива на вашата организация, за да бъдем ясни в този разговор. За промяна на наказателния кодекс, за разследвания, престъпления от омраза, за публични кампании, които да променят нагласите, за подпомагане на общността, която днес, вчера видяхме, ще увисне на въжето. За това отиват тези пари. За да гарантираме, че българи няма да увисват на въжето след говоренето на политическата... Нали, за това има български институции. С вашето дразнене на хората, с вашата пропаганда отвратителна, която правите сред децата. Ма и вие дразните, нали? Вие спрете. Ама, ако вие не правите гей паради, не парадирате с това, никой българин няма никога нещо да каже и да направи. Вие прекалявате просто. Сега, само това, да кажа нещо. Да ви зачитат правата, единственото, което правите да се финансирате, да получавате пари и да си живеете живота. Имаше доста нецензурни и така, плакати, изрази и така нататък. Ние само заради това не пускаме, но хората в социалните мрежи особено видяха. Обществото ни е разделено на тази тема. Спор по това няма, нали така? Все още сме твърде разделени. Тъй като виждаме, ние промяна в обществото много
видима. От 80 души смятате направи 7000 души направи. Някой ще приеме, например, в България да има еднополови бракове, родителите да имат деца. Това е устаряло управление, което си отива. Разбира се, че ще дойдат гей бракове и те няма по никакъв начин няма да променят обществото. Тогава няма да стане въпрос... тази работа в България. Ще стане. Няма да стане. Това ли ви е битката? Това ли ви е битката? В България колко хора живеят заедно без съжение? Съвместно съжителство. Как да няма, той е признат от българския закон. Ами няма, какъв е проблема? Регистрирано партньорство не съществува в България. Супер, нека да въведем. Ама няма какво да въведем. Да въведем. Казвам, че в България има хора, които живеят и не е някакъв проблем, че не се служи. Господа, за нека е да проблем, поговорим за семейните ценности и отглеждането на деца, защото това е другото крайно мнение. Ами, ваш проблем е, защото вие си решили, че трябва да промените българските закони и традиции и да си налагате вашите неща, което няма нужда българското общество да съгласява с вас. Ама българското общество да съгласява с нас. Ама в крайна сметка България има закони. Нека да има задам един въпрос. Искате ли много хубав разговор започнахте да провеждате помежду си? Аз съм сигурен, че той ще продължи и след нашия ефир, но понеже наистина тя темата е доста обширна. Нека да поговорим за децата, защото това е другото много важно нещо. Как се възпитават деца? Например, момче от две майки или момиче от двама бащи. Много често чуваме този въпрос. По начин, по който се възпитава всяко нормално семейство. Какъв е примерът? А в България не се ли отглеждат масово деца от баба и майка, от родител, който е сам? Не съвсем това съпоставимо. Това са различни... Вие въобще не заемате обективна позиция само. Не, ще ви задам другата гледна точка след малко. Искам да чуя вашата. Хубава е тази гледна точка, но не е обективна. Децата се отглеждат там, където има любов. А двама души са способни да дадат любов на едно дете. Независимо от пола, възрастта, раса. Господин Ангелов, точно това исках и аз да попитам. Станахме свидетели, че в едни така наречените по стандарт нормални семейства деца не се отглеждат по най-добрия начин, биват малтретирани и прочие. Тогава защо темата се повдига само единствено, когато говорим за еднополови бракове или такова съжителство? Благодаря. Ама някой, аз не знам къде България е забранила да отглеждат деца. Забранила. Тези, които... Няма брак. И ето това какво пречи да отглеждат? Значи бабата има брак с някой, за да отглежда... Това не е брак, вие ги бъркате нещата. Добре. Може ли детето да бъде с посочени в акта за раждане и майка с две майки, имената да бъдат... Няма как да бъде посочено в България, защото има български закон, има български традиции. Не може да има майка А, майка Б, майка В и 36 пол. Не е ли важно детето просто да бъде отглеждано в здрава семейна среда? Които държави искат да си признават, нека си ходят там, да живеят като искат там. Само че те какво правят в момента? Отиват, сключват брак някъде, живеят там години наред. Някоя фундация, като неговата и други международни, хваща тая двойка, която скоро гледахме по телевизията, нарочно ги пращат от България да водят дела. Те не са ги пратили да се върнат в България от обич, а са пратени и се издържат точно от такива фундации, за да правят България така да се мъчат да променят законодателството и да бъде признат гей брак, което ние не желаем да се случи в България. Мисля, че ние сме... Няма нужда от това нещо. Стига вече. Как се защитава морала на една нация с подобно... Никой не ви е спрял да живеете с когото искате, да отглеждате когото искате, да имате имущество. Никой не ви преследва, никой господин не ходи Ангел... да ви бие. А не ви преследва, не ги бият. Ама да. Вие бяхте ли в Плоди, видяхте ли къде, видяхте ли, ще увиснете на въжето? Никой не ни преследва. И кого набиха там? Благодарение на полицията не набиха никой. Ама кога са набили? Проверяват си фактите. Нещо вас да са набили? Ние сме са много по-големи. А няма ли българи с нормална сексуална ориентация, която също страда от насилие по улицата? Ама то не е различно. Това, ние че на един се е случило и на друг се случва. Много по-големи патриоти ние сме от тази фракция, защото ние се бориме хората да останат тук в България, да имат достоен живот, а не да напускат страната, както правилно отбеляза колегата. Те, гей хората, напускат България, защото са подложени на непрестанен стрес. И са подложени на непрестанни обиди и агресии, нападки и в семейна среда. Като ви гледам, колко сте стресирани, направо чак се притесних. Не виждате ли врагове там, където няма такива, господин Василев? В крайна сметка винаги се е твърдяло, че българското общество е толерантно общество, приема различията. Да, ние тук сме живели толкова години, различни етноси и прочие. Тогава къде са враговете? Враговете кои са в парламента и те са тук. Те ги правят враговете, за да получават пари. 4 години те насаждат омраза, думи, които са оръжие срещу кога роми, точно? Срещу кажете, бежанци, кога, срещу коя гей дума, хора. Коя дума точно? Насаждат омраза и направили? Тази омраза кажете стига го до там, ние, хората да решават да се саморазправят с други хора, които са различни. Това как е? Се защитава морал и ценности на една нация, господин Ангелов, когато дори не можем да се възпитаме в това да приемаме различните?
Ама защо да не ги приеме? България е толерантна държава, както го казахте ви, и господина също го каза. Приемете ги, бракове, никой не пречи и го казах. И никой не пречи. Добре, утре ще приемем брак с козички. От други ден ще приемем брак с крави. Ама това са трябва, които се надявам изобщо да имплементираме в България. Това, че някой увлече някакви неща, ние не сме длъжни да си променяме законодателство, традиции, обичаи и всичко останало, защото някой му харесвало нещо. Като ти харесва, прави си го. Вие мислите, че искам тук да говоря този спор с вас. Аз съм се родил такъв, не ми е харесало да харесвам мъже. Да съм ви обвинил, че сте се родили такъв. Да съм ви обвинил за сексуалната ориентация. Дайте право, ние да имаме. Защо ми вкарвате думи, които не съм ги казал? Аз съм против това ви да налагате на българското общество, добре, че нормалното е нещо друго. Това аз съм сигурна, вие, че тук не можем да изчерпаме тази тема. Промени в наказателния кодекс са нужни, за да защитят правата на българите. При всички положения, това, което ние можем да кажем, да предлагаме всеки, ефира, който ги критикува, да го накарат след това наказателния кодекс, да го съдят. Защо ги критикува? Наказателния кодекс не е за това, е за престъпление от омраза. Еми, именно. Престъпление от омраза. Престъпленията от омраза са различни по вид. Това, което може да кажем наистина, е да се спазват законите, реда и агресията спрямо хората да не се проявява по този начин. Ние не сме за либерална Европа и либерален свят. Ние сме за телефон. Слабо много точен на този разговор. Очевидно е. Това е моята държава. Не ми изнасят законите. На тебе не ти изнасят. Като не ти изнасят на вас, заминаваме. Господин Ангел, господин Василев, благодаря ви за много за този разговор. Със сигурност няма да го изчерпаме тук и със сигурност и хората в момента пред екраните са разделени. Надяваме се наистина ескалация на напрежение да няма и агресия, такава каквато видяхме в Пловдив, например. Затова и поставихме този разговор в нашето студио. А сега към нещо доста по-различно и към любопитните сюжети в нашето предаване. Повече от година къщата музей на един от основоположниците на българската музикална култура Димитър Ненов в Разград е затворена за посетители. А причината е, че пропада подът в концертната и изложбената зала. Но повече сега от Теодор Стамболиев. Добро утро! В тази ветровита утрин се намираме пред централния вход на къщата музей на Димитър Ненов. Но не можем да влезем и то не защото не е началото на работното време, а защото е затворена и обявена за опасна. Причината – дъщените подове, които са на повече от 100 години, са прогнили и има опасност от пропадане. Всъщност тя е обявена за опасна от специалисти, които са я огледали преди много време. Затова и не можем да ви покажем пълните щети, които има вътре, но те се виждате и отвън. Ето като това стълбище, което е пропаднало преди повече от година. Сега с нас е директора на Историческия музей в Разград, госпожа Тодорова. Госпожа Тодорова, от колко време е този проблем и какви са реалните щети до този момент? През месец юни 2019 година къщата е затворена за посещение поради лошото физическо състояние. В изложбената зала, временната зала за изложби, има пропуквания на къщата, изгнили гредореди, включително и започва да пропада изключително опасно. Е за, изключително така има големи, нали, физически по самата сграда, има големи физически опасни, съответно, неща, опасни за изобщо за да функционира като музеен обект. Тази къща, освен като музеен обект, се използва и за други събития. Какви са те? Тя е културен център. Къщата музей Димитър Ренов е родната къща на композитора и архитекта, родом от Разград, Димитър Ренов. Тук провеждаме различни камерни концерти в двора на къщата, различни фестивали, включително и временни изложби. Тя също така от тук стартира и конкурса националния за млади пианисти Димитър Ненов и е знаково място за разградчани и за местната културна памет. Така, къщата е все пак общинска собственост, затова поканихме и заместник кмета на община Разград, господин Димов. Господин Димов, какви мерки са предприети до този момент и има ли шанс ситуацията да се оправи в скоро време? Господин Добрев, се казвам. Добро утро на вас и на вашите зрители. Всяка една от къщите музеи, които община Разград разполага с тях и стопанисва, освен музейни обекти, е и обект на културен живот и в нея се провеждат най-различни събития от културния календар на община Разград. Буквално няколко пъти в годината къщите музеи оживяват за посетители и се провеждат най-различни мероприятия, каменни концерти и други. Стъпките са ясни, тъй като проблема не е от вчера. През последните
4 години, за съжаление, не са предприемани особено сериозни действия за отстраняване на този проблем, тъй като най-вероятно се касае за пропадане вследствие на течащи подпочвени води от долу. Търсим подходящи специалисти, които да извършат необходимите